Добро утро! Деня започва точно в 6. Аз съм Христина Христова и днес заедно с Иво Бързаков, Владимир Ковачев и Румен Йовчев ще ви правим компания до 9. Един от акцентите ни в предаването ще е смяната на местата в Белия дом. Знаете, днес е церемонията по встъпването в длъжност на новия президент на щатите Джо Байден. Анализи, коментари и преки включвания очаквайте в предаването ни. Какво още сме ви приготвили с редактора Габриела Гаврилова ще разберете след малко. Сега акцентите в новините. Румене, добро утро. Ти ме изпревари, разбира се, акцента и при нас ще бъде встъпването, броени часове до встъпването в длъжност на Джо Байден и Камала Харис. Друга политическа новина така от света, която прави впечатление, че правителството на Джузепе Конте в Италия оцеля след вот на недоверие. А у нас броят на заразените с коронавирус продължава да е сравнително нисък със сравнение с предишните така 2-3 седмици. 544 са новозаразените при направени малко близо 8000 проби. Подробностите са малко в новините. Помолога доктор Симичиев ще бъде моя гост също днес в предаването. Задавайте вашите въпроси към него на нашата фейсбук страница. Ще си говорим за вакцинирането, за новия щам и изобщо как се овладява, надяваме се, кризата COVID-19 и на фона на предложенията да отпаднат някои от ограничителните мерки у нас. Но при ограничителни мерки и все още в пандемия се проведе и церемонията за футболист на годината. Иво, здравей! Точно така. Добро утро на нашите зрители. Тук с колегите сме се наредили точно с едно челната тройка на футболист номер 1 на България. Кой е? Ами Митко Илиев, разбира се, Митко Илиев е Румен. Митко Илиев за втори път спечели приза за футболист номер 1 на България. Смятам, че е напълно заслужено на фона на това, че Локомотив Пловдив през миналата година спечели и купа, и суперкупа на страната. Това са решили журналистите, които са гласували в анкетата. Те са дали наградата на Митко Илиев пред това Валю Антов да я вземе. Затова казвам Митко Илиев, Валю Антов и Тодор Неделев, както се казва Тодор Неделев. Да, преда по-такава ми липсва. Ти повече докарваш на Митко Илиев с твоята брада, но благодаря все пак. Ще видим дали после в спортните новини ще издаде за кого той е гласувал, ако си гласувал. Аз не съм гласувал тази година. Добре. Другата година пази Митко Илиев. Мисля, че гласувах за Митко Илиев. Значи по презумпция би трябвало и тази година да е било така. Не съм сигурен, просто предпочитам да не гласувам. Добре. Вари, какво време ни очаква днес? Така, днес първо ни очаква предимно слънчево време, осезаемо по-топло е и днес, поне според мен, а и след обяд затоплянето ще продължи, както и в близките дни. В уикенда вече ни очакват и положителни минимални температури, освен максимални. Ще чуем и подробности след малко. Така започва деня днес, успешен да е за всички ни. Останете с нас, ето и първите за деня новини по света и у нас. Денят започва в сряда. Мерките и подготовката за клетвата на новия президент Джо Байден, за разделителните линии и перспективите. Електронното здравно досие и сертификатът за вакцинация. Каква ще е защитата на информацията в тях? Как се справя здравната система и още за новите мутации на вируса? Доктор Александър Симидчиев. Въпреки мерките и забраните, какви са плановете и решенията на ресторантьорския бизнес? Ледена пързалка пред ДЖП гарата в Казичене. От кога е проблемът и какви неудобства създава това? Ледена пързалка има на много места в страната. Използвам го метафорично, за да ви предупредя, особено сега, в ранните часове, ако излизате, бъдете внимателни, спазвайте и правилата за движение по пътищата, защото, както ви каза Влади, все още сутрешните температури са доста ниски, въпреки че всички сме в очакване на затопляне през деня. Подробностите за времето малко по-късно в предаването. След новината за бебе, родено с антитела срещу COVID-19 в Пазарджик, се оказва, че подобни случаи са изключителна рядкост в медицината. Това каза и в нашето предаване вчера доктор Радка Масларска, началник на отделението по неонатология GBDM City Clinic, болница Токуда. Ето още за случая. Малката Ема изненадала всички, и лекарите, и майка си. Мислех, че няма риск за нея и че не преминава вируса през плацентата. Дори се разплаках, притесних се, най-вече за бебенцето. Извадихме някои научни статии от американския журнал по акушерство и гинекология, но всякъде там се отрича вертикалната трансмисия, т.е. предаването на вируса от майката за плода. Майката се заразява през декември и има леки симптоми. Екипът лекари следи как се развива бебето в нея и забелязва, че нещо не е наред. Като килограми
и дължина. Околоводните води също бяха намалени и имаше промени в самата структура на плацентата. На 5 януари Ема се ражда с цезарово сечение. Бърз кръвен тест показва антитела за прекарана инфекция с COVID-19. Не знаехме какво ще се случи и как ще се адаптира детето. Открихме ИЖЖ антитела. ИЖМ бяха отрицателни. И обсъдихме всички в отделението, че това са най-вероятно трансплацентарно преминали антитела. От нашият опит през последното тримесечие на годината, при около 11 родили се от майки, деца от майки с COVID-19, в 90% от случаите ние откриваме този клас антитела. Според Световната здравна организация, активни вирусни частици за сега не са откривани в кърмата или в околоплодните води. На този етап лекарите само предполагат, че бебето е преболедувало в утробата. Има данни, които установихме с ехограф за изоставането, плюс промени в плацента, които са много характерни при прекарана инфекция. Те не са специфични само за COVID. Говори, че бебето се е разболяло вътре утробно, още когато е била в майката. Ема вече си у дома. Сега е много добре. Вкъщи е спокойна спинка. Съвсем скоро ще бъде направено и количествено измерване на антителата на Ема. Разбрахте и от новините. От вчера всички вакцинирани автоматично получават сертификат за поставена ваксина. Могат да го вземат или от личния си лекар, или през електронното си здравно досие, което също заработи от вчера. Пред журналисти здравният министър представи сертификата, който той е получил след като е бил вакциниран. Преведен е и на английски, има QR код, с който може да се провери дали е валиден. А малко по-късно ще говорим още по тази тема за всички системи за сигурност и дали са възможни и дори фалшификации на тези сертификати. Така че останете с нас и в този разговор. Вижте сега обобщението от вчера. Веднага след поставената втора доза ваксина, системата генерира код. Този номер е уникален не само за България, а и за всички страни от Евросъюза. Проверка на сертификата може да бъде направена за секунди от всяка точка на света. И излиза, че моят сертификат е валиден. Здравният министър вече има на хартия своя сертификат, защото е един от тези 200 000 българи, които имат електронен подпис. За останалите е нужна още една стъпка. От 1 февруари могат да го получат чрез личните си лекари, които имат достъп до тяхното пациентско досие. В това досие могат да видят всичко. Информацията за изследванията, които са си правили, за направленията, които имат и за рецептите, които са им издавани. Тези данни се връщат в системата на личния доктор, т.е. няма нужда да му снимате с телефон или да му пращате хартия. Но отново, за да стигнат до тази информация, пациентите трябва да имат електронен подпис. Бързата справка показва, че той струва около 30 лева. Можеше ли да се избегне изискването за такъв подпис? Няма как да има достъп до досието си без електронен подпис, защото това би намалило нивото на сигурност и всеки човек, който няма електронен подпис, би могъл да влезе в системата. И другият важен въпрос – дали сертификатът ще даде предимство на този, който го има и дали липсата на вакцинация ще е пречка за пътуване? Отговор все още няма. Мисля, че нашия сертификат ще отговаря на изискванията на европейските държави членки, когато бъде взето решението на 21-ви. И смята, че каквото и решение да вземат европейските лидери, с този сертификат България вече е изпълнила своята част. И към още нещо, което ще коментираме и днес в предаването с всички предложения. Обсъжда се възможността всички ресторанти да отворят при условия, в които в момента работят ресторантите в хотелите. На следващото заседание на Националния оперативен щаб утре допълнително ще бъде дискутирана възможността за разхлабване на мерките, които касаят заведенията. Според премиера, разхлабването на мерките за фитнесите и спорта трябва да е паралелно с възстановяването на присъствените занимания в училищата. Фитнесите, според мен, върват заедно с учениците и спорт. И трябва и тях да прецените, но според мен е редно да ги освободим. И 22:30, мисля, че едно време, в което ако 50% от ресторантите могат да работят, също да
го направим. Не на последно место, огромен е натиск от магазините в моловете. Защо работят другите, а не работят магазините в моловете. Тук можеш, Ангелов, също да помислите със щаба за компромис, без там детските кътове, където се събират много хора. Напрежението между властта и заведенията остава. И все пак днес министърът на здравеопазването заяви. Ние не сме от двете страни на барикадата. Ние не се противопоставяме. България е една, хората са едни. За да има хора, които да ходят в заведенията, те трябва да са живи и здрави. Предложението на здравните власти е по етапно отваряне от 18 февруари за дневните заведения, ресторантите и сладкарниците, а нощните заведения и дискотеките от 1 март. Стана ясно след продължила 3 часа среща на представители на заведенията и ресорните министри. Ресторантьорите обаче не са съгласни. Държиме да бъдат отворени дневните заведения на 1 февруари, а на 1 март да бъдат отворени нощните заведения. От браншовите асоциации обявиха, че са в стачна готовност и чакат решението, което ще бъде обявено в четвъртък. Премиерът Борисов предупреди, че каквото и разхлабване на мерките да има, при нов ръст на заболеваемостта и натиск върху болниците, ограниченията ще бъдат преосмислени и отново затегнати. Продължаваме сега с водещата международна тема днес. Започват годините на Джо Байден като президент на Съединените американски щати. За съединението и разединението отвъд океана ще говорим в следващите минути с журналиста Елена Цанева. Добро утро, госпожо Цанева. Добро утро. Да започнем с настроенията на хората, както в столицата, така и в страната. Какъв ден очакват днес американците? Определено неспокоен, с много въпросителни. При нас все още е вторник и ни предстои една нощ, в която сигурно ще има много безпокойство за хората, които организират церемонията по встъпването в длъжност на Джо Байден. Всъщност, хората, бих казала тук, се вълнуват от, в момента от две съществени събития. Едното е свързано с парите, другото е свързано с политиката. Безспорно в политиката това е церемонията, която предстои, а с парите има едно друго събитие, което също вълнува страшно много. Джакпотът в момента има много голяма стойност. 865 милиона долара е печалбата, която тази вечер трябваше да бъде изтеглена, и то само преди 20-тина минути. Така че може би вече има щастливец. Дали е толкова щастлив Джо Байден с приемането на новия пост, не мога да кажа. Но при всички случаи между хората има и остава разделението. Със сигурност милионите са мечта на много хора в Америка, на много американци, без значение колко бедни и колко богати са. Но другите ще трябва да повярват в грандиозните планове на встъпващия в длъжност нов президент. Само че Америка, която преди коронавируса бе постигнала най-ниското ниво на бедност от 60 години насам и най-ниското ниво на безработица от 50 години насам, сега е в абсолютно противоположна позиция. Хората са разединени, в същото време някак си не искат да приемат много неща. Америка в момента изглежда толкова разделена, колкото може би никога преди това не е била. И може би мечтаеща промяна, особено при младите хора. Младите в Америка все повече търсят тази промяна, а американските конгресмени и сенатори, голяма част от които са на пенсионна възраст и дори над пенсионната възраст, като че ли не искат да приемат това за реалност и за факт. Затова мнозина казват: аз не съм за Тръмп, но и Байден не е моят избор. Така или иначе, той е този, който застава начело на Америка, само че часове преди неговото пристигане в Вашингтон, сред строгите проверки, които се правят от Федералното бюро за разследване, от мисията за сигурност на Националната гвардия бяха отстранени 12 човека. Само преди няколко часа стана известно. Защо? Това. Казват, че не е имало някаква конкретна заплаха, но репликите, които са разменили помежду си или с
членове на Федералното бюро за разследване под прикритие, те са говорили нещо, което не е било като симпатия към Байдън. Тоест не са съществени, не са заплахи, но е имало някаква причина, която не се обяснява с точност, която е накарала командването да, те да бъдат отстранени. Най-напред са били 10 човека, след това към тях са добавени още двама. Всичко това, което казвате, все пак може ли да са спокойни гражданите на Америка за това, че ще бъде гарантирана тяхната безопасност в днешния ден? Готови ли са властите за готвени провокации и протести? Би трябвало. В още 21 щата е активирана Националната гвардия, за да бъде осигурена охрана в сградите на столиците им най-вече, но и в големите градове, в столицата на Илинойс, Спрингфилд, също има такава охрана и тя не е от днес, тя е от миналата седмица дори. Засилена е охраната и в Чикаго, особено на административните сгради, други сгради също има затворени. Миналата седмица беше направен, макар и не точно, опит за някаква атака на сградата, където е сградата на Тръмп, всъщност в центъра на града. Административните сгради, както ви казах, утре ще бъдат затворени, ще има затворени и други сгради. Така че вземат се мерки за сигурност, но никой не може да каже предварително какво точно ще се случи. Въпреки това, за Вашингтон, това, което виждаме като картина, трябва да ви кажа, че градът изглежда като някаква крепост. Сериозна охрана има от всички страни, мостовете са затворени, гвардията вече е стигнала 25 000, Националната гвардия е стигнала 25 000 човека. Охрана има по въздух, охрана има по вода, така че много е трудно да се стигне до мястото, където ще бъде церемонията, до Белия дом, до Конгреса. Дори преди малко журналисти, които трябва да отразяват събитието от Чикаго, които са пътували, казаха, че им е трябвало повече от час и половина, за да стигнат от летището до хотела си. Така че предвижването е много трудно, казват, с много проверки. Предполагам, че същото ще бъде и за всички останали летища, и в големите градове, и в столиците на щатовете. Благодаря ви много за този анализ и за това обобщение в нашето предаване. Елена Цанева, журналист, който следи ситуацията в момента в страната. А малко повече по темата за встъпването в длъжност на новоизбрания президент Джо Байдън и по-късно в предаването с още коментари, репортажи и анализи. Сега обаче отново към теми от нашата страна. Заради пандемията от COVID-19, регионалната библиотека във Варна въведе нова услуга. Читателите могат да взимат книги без да влизат в сградата. Това става с устройство, наречено библиомат. То е поставено пред входа на библиотеката. Първото, което читателя трябва да направи, е да избере книга от електронният каталог, публикуван в сайта на регионалната библиотека във Варна. Поръчката става с електронна заявка, където потребителят обозначава как ще вземе книгата – на място или чрез библиомат. След проверка за наличността, до 24 часа читателят получава имейл с номера на клетката, в която са поставени книгите в библиомата, както и код за отключването й. Номера на моята клетка е 4, а кода ми за достъп е... 3, 4, 1, и да видим какво има вътре. Това, което съм си заявила, две книги с разпечатка, какво получавам. Те са записани на моя картон. След като читателят вземе книгите си, той трябва да спази инструкциите за заключване на клетката, обозначени от вътрешната страна на вратата. Ако до 48 часа не ги потърси, ние връщаме книгите отново в хранилищата. Читателите могат да получат книгите по всяко време, в извънработното време на библиотеката, сутрин, вечер, късно, както казах, събота, неделя, празник. Връщането на книгите обаче трябва да бъде през работно време, защото това става с друго устройство, което се намира в сградата на библиотеката. След като читателят сканира кода, отпечатан в книгата, тя се отписва от електронният му картон. Идеята за библиомата е на регионалната библиотека във Варна, а проектът е първият по рода си в страната. Реализиран е с подкрепата на евродепутата и посланник на библиотеките в Европейският парламент Емил Радев. Когато чух за тази идея, аз
направих всичко възможно да я подкрепя и да се реализира възможно най-бързо. Това дава възможност, въпреки ограниченията, въпреки притесненията от медицинската обстановка на някои читатели, въпреки ограниченията в работното време, по всяко време да може да получава читателя чрез електронна заявка тук в тези шкафове своите материали, своите книги. И аз много се надявам този новаторски опит на Варненската библиотека да се пренесе и в други библиотеки. Идеята е подобни библиомати да бъдат поставени на няколко места във Варна. Трима студенти от Медицинския университет във Варна са избрали благородната мисия да станат доброволци в COVID-отделението на болницата в Девня. Момчил Вилянов, Стилян Христов и Георги Райков ежедневно помагат на медиците в лечебното заведение в борбата срещу COVID-19. Така обикновено започва работният ден на момчетата в COVID-отделението. Място, на което всеки от нас се моли, никога да не попада. Момчил Вилянов взема лесно решение да стане доброволец. Защо реших да стана доброволец? Въобще не бях изкарал вируса. Пък и една от основните аксиоми на медицината всъщност е да помагаме на другите. Колкото по-рано го усвоим това нещо, толкова по-добре за всички останали. Преди да посетят пациентите с COVID-19, доброволците трябва да се погрижат за собствената си безопасност. По телевизора изглежда лесно, но на живо е по-различно. Решението да стана доброволец реално го взех благодарение на колегите си, които така ме убедиха в решението, тъй като аз се колебах дълго време, си признавам. Защото си носи рисковете. Защото и имам и близки, имам и родители. Болестта не е за подценяване изобщо. Но да, реших, че в крайна сметка, ако не ние младите медици, то кой друг би трябвало да доброволства. Вие температура? Не. Да сте дигал вчера вън с ден? Не. Въобще. Тоест няма нужда да оставам на температура. Колкото и да е тежка ситуацията, доброволците са решени да помагат и няма да се откажат лесно. И това не е само защото са бъдещи лекари. Разбрах, че изпитват нужда от помощници и това е нещо, което мога да им помогна. Имам натрупан опит и аз с колегата бяхме в Шумен един месец преди това и се чувствах уверен, че ще бъда от полза. Хората наистина радват се да виждат млади хора, които им помагат. Да, благодарни са хората, разчитат на нас, имат недоверие. Чувствам се страхотно. Когато мога да съм от помощ, се чувствам наистина много добре. Доброволците ще останат в болницата в Девня най-вероятно до идния месец. Освен, че са помогнали на много хора, Момчил, Стилян и Георги са придобили и ценен опит. До сега винаги сме били просто студенти в болницата. Винаги сме ходили по упражнения с преподаватели, нали, по 1-2 часа организирано в болницата. Но сега за първи път сякаш аз се чувствам част от екип и се чувствам така пълноценен, така да се каже, това, което върша. Какво бихте казали на тези, които се колебаят дали да станат доброволци? Все пак изборът е техен, но нямат какво да губят. Млади сме, шансовете да го изкараме тежко или изобщо да се заразим са малки, тъй като и болницата дава недостатъчно добра екипировка и ни пазят предостатъчно добре. Барелефът на Христо Ботев в Русе, който беше почистен на миналото лято, се руши. Според реставраторът Ясен Янков, камъкът не е бил почистен правилно и това е причината водата да прониква в него и да се рони. От своя страна, скулптурът, ангажиран с обновяването на паметника, не е съгласен с тези твърдения. За лошото състояние на барелефа на поета революционера Христо Ботев в Русе преди 2 години сигнализира общински съветник. Паметникът е занемарен, а пространството около него е изписано с графити. През лятото на миналата година барелефът, дело на известния русенски скулптор Никола Терезиев Желязото, е почистен с пари от общината. Преди няколко дни обаче отново граждани сигнализират, този път защото се руши. Според Ясен Янков, барелефът на Христо Ботев е бил неправилно почистен, разрушена е естествената му защита и не е консервиран. Затова и повърхностния му слой е започнал да се рони. Това лято, тук с каменоделци, са нарушили тази защита, за която говорихме, която се прави самия камък. Тази защита тук е нарушена. Ето виждате как е било преди гладко, хубаво, всичко точно изработено. И вече изведнъж тук започват с глета, с шкарпели, с шила. Ситуацията е, както виждате,
за мен е неспасяема. Обратен процес при това положение, което го виждаме сега, вече няма. Стил пластика е този ритъм, който е с бочарда, чисто, пак бочарда, работа горе. Цялата колона като архитектоника уникална, единствен панен паметник ти е работа в Русе. Почистването на барелефа, направено от Кольо Желязото, е възложено на друг известен русински скулптор – Зюктю Калит. Казва, че това не е първия паметник, който обновява. Направил го е на ръка заради крехката структура на материала. Аз използвах там вода, водостройка, химия, телене четка, миеш, чистиш, докато стигнеш до чистия камък. След като махнах мръстията, се оказа на носа, имаше десетина дупки, язви, като бобина зърно, като леща, запълни ги с бял цемент, понеже бял цемент контрастира с този варовик, върчанския, после го минах леко с фасаген, вътре в фасагена сложих ленена маса, да се стича водата. Това се почиства с препарати, пак се измива с водострой. И след това вече биозащита му се прави срещу нови вази. Импрегнира се камъка, помагаме му и накрая с хидрофобизация. Край. Горе виждаме карета, не са го пипали. Няма нито лед, нито нищо. Според Зюктю Калит обаче, поражение по барелефа след неговата намеса няма. Работата му е била приета и от инвестиционния контрол на община Русе. Очаква се официалното им становище след подадения сигнал. Кратко прекъсване за реклама, а продължаваме след това със социалните мрежи. Преглед сега и на социалните мрежи и благодарим ви за сигналите, които ни изпращате на нашата фейсбук страница. Деня започва БНТ. Вече имаме и такива от вчера. Ще ги разгледаме, разбира се, нередности в Русе. Става дума за рушаща се моста, така че нашите репортери погледнаха към това, което ни изпратихте и проверяват вече по места. Утре ще коментираме малко повече и по тези ваши зрителски сигнали. Сега ви предлагам да започнем с нещо любопитно. Обзора на днешните социални мрежи, които сме ви подготвили, с нещо, което може да видите на нашия сайт bntnews.bg. Един забавен момент, който хванаха фотографите, които отразяват пленарната сесия на Европейския парламент в Брюксел вчера. Това е еврокомисарят по вътрешните работи Илва Йохансон, която извади плетката си и започна, както виждате, абсолютно необезпокоявано да плете по време на дискусиите за глобалната стратегия на Европейския съюз по отношение на пандемията и вакцинацията срещу COVID-19 в Европа. Не си мислете, че обаче не е слушала или че нещо ни е интересно. Тя самата по-късно е представила пред евродепутатите доклад за хуманитарната ситуация на бежанците и имигрантите в Съюза. И само да кажем, ето тази снимка и този всъщност клип, ако го пуснем, имаше малко по-долу и снимков материал, не е за първи път евродепутатката прави нещо подобно. Тя и е известна със своите умения в плетивата. През ноември сплете и подари на всички свои сътрудници шарени вълнени чорапи. Ето тези, които ви показваме сега. Иначе казано шушони. Шушони. Да. Може да прочетете малко повече на нашия сайт. Наистина да един интересен момент. Влади ни каза температурите тази сутрин. След малко ще разберем повече в прогнозата за времето. Но ето какво се случва. Снимков материал от Красимир Мирчев. Ледената пързалка в Требич. Требич. Никога не разбрах как е ударението. Така. Абсолютно безплатна, както казва той. Всеки може да се включи. Няма лошо. Виждате, че наистина за момента, докато са такива температурите навън, това е напълно. Желаещи обаче, като гледам, доста малко. Няма стълпотворение. Да. Няма кой да къса и билетчета. Студено е, може би, все пак, доста все още. Ентусиастите не са чак толкова. Няма да има шанс. Така или иначе. И ти си пак.
Така, с следващите сюжети, които искаме да ви покажем, като говорим за студеното време, обаче от не толкова забавната страна на нещата. Това се случва, пише го Станислав Стоянов, в едно ДКЦ. Въпреки минусовите температури, ето този радиатор, който виждате, с по един климатик на етаж и студени радиатори в поликлиниката чакат пред кабинетите деца и възрастни хора. Хора казаха, нали, на смена вън, в кабинетите на управниците в общината е топло, но не и тук. Както казва Станислав, едва ли нещо може да ни учуди, свикнали сме на подобни гледки. Друг е въпросът, колко това е редно или не. Да, иначе климатиците са интересно инсталирани. Ами, може би, ако радиаторите работят, климатиците няма да замръзват да. Зимата и затова е така... Това е инженерно решение. Иначе за мен е несериозно да е на самия прозорец да се подава, но как ти да е? Най-малкото е несериозно. И още нещо несериозно, но твърде реално, да кажем. Венелин Вендо Тофишев публикува ето тази снимка. Искам да ви обърна внимание на терасата, горе-долу в средата на кадъра, пълна с буклуци. Ето, показваме вие. Ако някой може да каже... Как се излиза изобщо на този балкон и защо човекът изобщо го е причинил на себе си и на околните, то си направо смеч. Има още бокуци и се вижда и в... И в самия апартамент. Да, в съседния прозорец. Да, това е типично за сериен убиец. Те така започват обикновено. Складират си разни неща. Да, вярно е това. Наистина можем само да си представим за съседите какво означава. Такива са и... Поне тези бокуци са в неговото имущество, не са на улицата. Да, но може да бъде достатъчно опасно, между другото. Събирането от всяка една гледна точка на толкова много буклуци. Е факт, но... Все пак това е и панелен блок, да не забравяме. С нещо, което видяхме в Плевен, забелязано в Плевен. Ето така се ремонтира в момента и дупките. Между другото, нещо иронично бяха публикували в София. Последно време обърнахме внимание и направо работника... си стъпваше върху току-що положения асфалт. Сега тук само с лопатата отгоре-отгоре се опитва нещо да направи. Сами може да преценим колко е ефикасен този ремонт и колко ще издържи. Любителски ремонт. Точно любителски, да. Едно време децата така може би си играхме и запълвахме дупки всякакви. С кал обаче. А сега, Влади, какво е това според теб? Очевидно е снежен човек. Топка, добре, която направим. Прилича на коронавирус. COVID-19 е това. Капка Василева наша е замръзнал. Съвременен снежен човек, както го казва тя. Да, по формата на шега отново поглеждаме към сериозната тема, иначе за COVID-19. Хайде обаче да покажем още снежни човеци. Ехе. С настроение. Людмил Страхилов. Само за град Варна и региона не работим на други места, казва той. Ето вижте снимките. Наистина с настроение, когато видиш нещо подобно. Някой се е погрижил за това. Къде има сняг, не знам. Все още има ли някъде по високите части, да. То е атрактивно това, но е и малко опасно според мен поне, защото ако падне този снежен човек, може да причини щети на следващата кола, която е зад него. Да. Идемо. Сигурно, сега... то е толкова студено, че няма да къде да падне. Към групата Забелязано в Пловдив. Една снимка качена от Надя Димитрова, ако не се лъжа. Така, импровизиране от страна на в магазина нещо като елха от закачалки. Когато нямаш елха, можеш да си я направиш и с подръчни средства. Доста така забавно и предизвиква усмивки. Нямаше много коментари по тази снимка, но мен лично така с носталгия към от миналата Коледа и Нова година ми направи впечатление. Да, може да остане по-дълго тази елха, не задължително да се разваля веднага за празници. Разбира се. Отново от групата Забелязано в Пловдив. Тук, ако може само да, Габриела да вдигне, забранява се влизането на хора и котки. Сега, може би, кучета могат да влизат и други животни, но конкретно котки. Пловдив може кози, само да кажа. Разбира се, отново коментарите бяха много интересни в тази така, по тази дискриминация, снимка. Абсолютна дискриминация. В този ред на мисли, доколкото успях да забележа днес, Иво е с символа на котката на чорапите си, така че... Добре, да, с интересни чорапи сте и двамата тук днес. Тук бих задал въпроса, какви котки? Щом има кози в Пловдив, може някъде да се разхожат и тигри, знае ли човек? Големи котки, да.
Козичките може би могат да влизат, след като ги видяхме как са се устроили в жилищен комплекс. Всякакви други животни очевидно са. Да, но хора и котки дошли. Не. Но хора. Сега да си имаме уважението без хора и котки. Продължаваме с актуалната тема, очевидно поне се вика по социалните мрежи, което е снегът или недостигът му, както в нашия случай. Ако искате, дайте да дадем тази снимка на цял екран. Сега това е Северна Африка. Нетипично явление, сняг в Мароко и в Алжир. Отрицателните температури в последните дни там спомогнаха за създаването на тънка снежна, на места и ледена покривка. Горките камили. До минус 2, минус 3 градуса паднаха температурите там. Сега това е едно нетипично явление, защото се е случвало само 4 пъти за последните 100 години в тази местност да вали сняг, особено на трупа и покривка. Типично е да е студено през нощта в пустинята. Естествено, температурите падат под 10 градуса по Целзий, но отрицателни са били много рядко. Значи имаме 2018, преди това 2017, нали? Тази година и след това чак далечната 42-а, когато за последно е валял сняг тук. Иво, този сняг в пустинята Токовиш роди някой нов спорт. Носител на световната купа по ски. Талант най-малко. Да, да кар да внимават. Те там са си добре, между другото, с спортите, особено с зимните спортове, да, доколкото аз знам, в Северна Африка. Турция. И на тях не има зле. Очевидно имат предостатъчно сняг. Очевидно това ги радва. Колко е това? Може би е над метър. Надяваме се обаче все пак футболните съдии да взимат предвид какво пускат като екипи на отборите, че видяхте какъв казус имаше. Сиваспор играха с бели екипи на снега, не се виждаха футболистите. Хрис, ще ви припомня от вчера. В първи момент точно може да видиш има ли хора там или няма. Истанбул, Башакшехир се виждат, но няма проблеми. Ето тук пък сега за хората, които не вярват, че тук има сняг. Се не малко. Има, все наистина. Пак е имало, ето, макар и на планините. Вижда се, че на Витоша е бяло, разбира се. Ето това е снимка с съвсем прясна серия от снимки. Даже правим да ги видим всичките, защото са красиви, артистични. От златните мостове, ето тук, от морените, така наречените морени, които всъщност не са точно морени, но това за друг път ще си говорим за това. Хубави снимки. Снежна, има атмосфера. Приказка. Аз лично тази година все още сняг не съм виждал, за вас не знам. Ами ако продължаваш да си ходиш само в Пловдив, няма и да видиш само да ти кажа. Аз когато разбера, че ще вали сняг в София, веднага бягам към топлите страни. Ами тогава, да, и аз отлитам на юг. Поздрав с последната снимка, ако искате от поредицата или не. Добре, може и друг път. Сега отново тук. Требич, последно. Требич. Разбира се, там от години подготовка водят Локомотив София. Сега от второ време, от 2-3 години сега и ЦСКА 1948. Те могат и Тония Хардинг върти пироети тук. Ами аз съм сигурен да нямат. Е много красиво това, но право си е... Е, както каза, за Румен няма особен наплив, да. Имаш възможност да се развихриш, никой да не ти пречи. Да, много кеф, всъщност трябва малко въображение. Поздравление за тази така любителка на фигурното пързалене. Тя даже не е като любителка, тя си е доста добра. Да, да. Доста добра. Но очевидно леда е също доста добър, въпреки че трябва да е готова всеки един момент. Абе, опасно да е, в крайна сметка е опасно. Да. Ако се задържи още няколко дни там леда, според мен Требич могат да се сформират и хокейен отбор, така че... Има време за това. Но не се знае до кога ще се задържи. Надали. Така... Влияе локдауна на футболистите определено, но им се отразява по най-добрия начин. Това е Дрис Мертенс, една от звездите на Наполи, носител на купата на Италия. Доста добре се справя в танците и с виното е добър явно. Защото танцува... А това е неговата половинка най-вероятно? Вероятно. Едва ли е сестра му. Да погледам към другите видеа, които сме подготвили сега за... Всъщност, да. Добре, окей. Ще погледнем към Хабиб, да пуснем това видео, за да разберете за какво става дума. Надписа ясно и красноречиво показва. Разбира се, но Хабиб издои една крава. Ако не се лъже, е крава, защото не се вижда по най-добрия начин. Да, всъщност крава е. Може и биг да, не знам. Издои една крава, за да си сложи мляко в капучиното. Ако успее да го заради, да, ще го заради. Той се отказа от активния спорт, но се справя добре в селското стопанство. Добре му се получава? Да, много добре му се получава. Даже професионално бих казала, доене. И от кравите да видим какво тормози тенисистите в Мелбърн.
Това е, разбира се, най-актуалната тема, може би, около спорта в момента. Тенис турнир Australian Open. Но Юлия Путинцева, една от казахстанските тенисистки, показа, всъщност тук не може да се види така, както го гледаме видеото. В хотелската и стая има мишка. Ами... каза, че не е могла да поспи. Доста така недоволна бе от това, че в нейната стая има мишки. Нормално е. Не мисля, че сериозно да има мишки в стаята, на който и да било тенисист на такова ниво. И особено критиките бяха насочени към организаторите, които според голяма част от световния елит не са се справили с осигуряването на достатъчно добри условия, както за подготовка, така и за пребиваване на тенисистите в тази пандемия от COVID-19. Знаете, над 72 тенисисти са затворени по хотелските стаи заради наличие на COVID в самолетите, с които са пътували, и заради това трябва да се подготвят в доста странна атмосфера. Ами ние в такава... Компанията на мишки. Да спрем да казваме мишки, предлагам. Някои хора имаме особено отношение към тези животни. Така. Да продължим с спортните новини, предлагам сега. Часове делят Америка от нейния нов президент и самия Джо Байден от сбъдването на мечтата на живота му, за която работи десетилетия наред. Започнал като един от най-младите сенатори, без да принадлежи към фамилия от вашингтонския елит, Байден печелиш одобрението на политици от всички страни. И стигна върха на кариерата си, без да се прави откъде е тръгнал. За човека Джо Байден разказва Фани Аронова. Мнозина го приветстват като човека, който се зае да избави страната от един катастрофален президент и обеща да обедини нацията. Ако даде на Доналд Тръмп 8 години в Белия дом, той ще промени из основи и завинаги характера на тази нация. Това, кои сме ние. Не мога да стоя безучастен и да гледам как става това. Други изтъкват, че на 78 години той е най-възрастният държавен глава в американската история. Пътят му в политиката е дълъг, с 36 години в Сената и 2 мандата като вице-президент. Джозеф Робинет Байден е роден в работническия град Скрантън, Пенсилвания, който до днес нарича свой дом. Първо си казах, че искам да възстановя душата на тази страна, да възстановя честта на Белия дом. Втората причина да се кандидатирам е, че трябва да възстановим гръбнака на страната. Знаете, движи я средната класа, не Уолл-стрийт. Той не е галеник на съдбата и е свикнал да преодолява трудности, още от заекването в детството. Влиза в Сената на 30 години, но съпругата и едногодишната му дъщеричка загиват при катастрофа. Байден се заклева в болничната стая на пострадалите си синове. И 36 години всеки ден пътува с влаковете на компанията Amtrak от Вашингтон до дома си в Уилмингтън, Делауэр, за да живее с децата и втората си съпруга Джил, която е до него 43 години. Получава прякора Джо Амтрак, а гарата в града носи неговото име. Политикът без диплома от Брашляновата лига е известен като амбициозен и решителен и в същото време съпричастен със страданията на другите. Той е вторият американски президент католик след Джон Кенеди. Не пие и не пуши, но е пристрастен към сладоледа. Още кара понякога шевролета Корвет, подарък от баща му за първата сватба през 67-ма. Пътят на Джо Байден към президентския пост също е дълъг. Той се кандидатира 2 пъти без успех. Втория път през 2008 Барак Обама го кани за вице-президент и така започва едно голямо приятелство. През 2015 смъртта на най-големия му син Бо от мозъчен тумор осуети ново кандидатиране. След първия мандат на Тръмп, демократът Байден нямаше друг избор, освен да изведе до успешен край мисията, наречена от него «Битка за душата на нацията». Хората в тази страна си казаха думата. Дадоха ни ясна, убедителна победа. Приемам със смирение вярата в мен и доверието, които ми гласувахте. Обещавам да бъда президент, който не разделя, а обединява. Който не вижда сини и червени щати, а вижда Съединените щати. Победителят подбра разнообразен екип,
за да изпълни обещанието да преобърне политиката на предшественика си. От битката с пандемията, през икономиката, околната среда и проблемите с расизма, до възстановяването на предишните връзки на Америка със света. Силен старт на мандата му е американският спасителен план за близо 2 трилиона долара. Пред очите ни е криза, изпълнена с дълбоки човешки страдания. Нямаме време за губене. Трябва да действаме и то да действаме сега. Джо Байдън обеща да излекува нацията и увери, че най-добрите дни тепърва предстоят. Чакат го и най-големите изпитания, но това е нещо, с което той е свикнал да се справя. Продължаваме с още коментари и анализи по водещата международна тема днес – предаването на властта в Съединените американски щати. Включваме сега посланника на България във Вашингтон – Тихомир Стойчев. Здравейте, господин Стойчев. Здравейте, добро утро на вас и на зрителите на Българската национална телевизия. Малко по-рано в предаването обобщихме ситуацията в щатите, наистина часове преди там да настъпи предаването на властта. Но нека сега и вие да ни кажете какви са настроенията на американците в столицата. Може ли спокойно да се излиза на улицата и предвид засилените мерки за сигурност? Действително след броени часове ще се проведе церемонията по официалното встъпване в длъжност на избрания президент Джо Байдън и избрания вице-президент Камала Харис. По този начин ще се осъществи мирното предаване на властта от все още действащата администрация към новата. Тази година събитието ще премине под надслов Обединена Америка. Навярно знаете, че самата церемония се провежда в тържествена обстановка на Капитория, в присъствието на членовете на Конгреса, представители на администрацията и дипломатическия корпус. Ще участва и вице-президентът Майк Пенс, както и бившите президенти Барак Обама, Джордж Буш и Бил Клинтън. Тази година, действително, церемонията ще е доста по-различна от обикновено. Първо, поради пандемията и ограниченията, която тя налага за масово събиране на хора. И второ, поради изключителните, бих казал, безпрецедентни мерки за сигурност. В тази връзка гражданите бяха призовани да останат по домовете си и да наблюдават церемонията по телевизионните канали, така нареченият национален мол, където по традиция се събират стотици хиляди от цялата страна на този ден, няма да бъде достъпен за граждани и за наблюдаване на самата церемония. Така, тези мерки за сигурност, а и очакванията на вероятно и за протести ще променят очевидно и самата церемония, която сме свикнали да виждаме доста пишна. Но как протече подготовката за това събитие и буквално часове е преди него? Какво се случва? Самата тържествена част на церемонията няма да претърпи някакви сериозни изменения. По време на самата церемония избраният президент полага клетва в присъствието на председателя на Върховния съд. Клетва полага и избрания вице-президент. От момента на полагане на клетвата, съответно Джо Байдън и Камала Харис стават президент и вице-президент на Съединените щати. Следва традиционното обръщение към нацията на президента, в което обикновено се излагат основните цели и приоритети на новата администрация. Очакванията тази година са, че президентът Джо Байдън ще постави основен акцент върху необходимостта от обединение на нацията. Всеки президент по принцип се стреми да включи в речта си силно и запомнящо се послание, което да остане в историята. Сред най-известните, например, са думите на президента Франклин Делано Рузвелт от 1933 година, времето на голямата депресия. Единственото нещо, от което трябва да се страхуваме, е самият страх. Както и тези на президента Джон Фицджералд Кенеди от 1961 година, който казва: не питай, питай не какво държавата може да направи за теб, а какво ти можеш да направиш за държавата. Тези изрази са се превърнали в
криват и фрази, които често се използват в американската политическа лексика. Да, особено в тази сложна за американците ситуация, в която се намира страната, всички са в очакване именно на такова силно послание. Но да поговорим малко за дипломатическите отношения между нашите две страни. На къде ще поемат те сега с президент Джо Байден? Администрациите идват и си отиват, но приятелските и съюзнически отношения между нашите две държави остават. Ние сме призвани да работим с всяка една администрация, избрана по демократичен път от американския народ, и ще продължим да надграждаме върху вече постигнатото през изминалите години, включително и по време на отиващата си вече администрация. А то не е малко. Ще спомена някой от тях. Стартирахме стратегически диалог на най-високо равнище. Двете страни подписаха пътна карта за сътрудничество в областта на отбраната през следващите 10 години. Успешно продължава проекта за модернизация на българските военно-въздушни сили. Работи се по диверсификацията на източниците и маршрутите за доставка на природен газ. В този контекст от изключително значение е приключването на интерконектора с Гърция и изграждането на терминала за втечнен природен газ край Александрополис, където българското правителство участва с 20%. А така също и регионалния газоразпределителен хъб Балкан. Постигнаха се и други договорености в областта на сигурността на мрежите от пето поколение, използването на ядрената енергия за мирни цели, споразумение за сътрудничество в областта на науката и технологиите. Традиционно силно и ефективно е партньорството между специализираните служби на двете държави, между правоохранителните и правоприлагащите органи в борбата с тежката организирана престъпност, тероризма, незаконния, нелегалния трафик на хора и наркотици, фалшифицирането на валута, престъпленията в киберпространството. Това са области, които са от приоритетно значение за двете държави, и аз очаквам нашето ползотворно и конструктивно сътрудничество с новата американска администрация да продължи в тази посока. Що се касае до външно-политическите приоритети, първо, президентът Байден познава изключително добре региона. Той има много сериозна експертиза и личен опит от многократните си посещения, особено в региона на Западните Балкани, в годините, когато тази част на Европа преминаваше през труден период. Така че той не се нуждае от някаква специална допълнителна подготовка по отношение на региона. Същевременно номинирания външно-политически екип е съставен от изключително подготвени и опитни кариерни дипломати с разнообразна експертиза, които след като бъдат утвърдени от Сената, очаквам максимално бързо да се заемат с реализирането на програмата на администрацията по отношение на външната политика. Държавният департамент и Съвета за национална сигурност. Но, господин посланник, изрежайки всички тези не са много важни сфери, в които сме си сътрудничали до момента и вероятно разговорите ще продължат върху тях и тепърва, като равностоен партньор ли заставаме ние, или както често чуваме обвиненията, по-скоро изпълняваме желанията на големия брат, казвам го в кавички? Не бих приел такава оценка. България е високо ценена за своята стабилизираща роля чрез балансиращата си позиция в региона на Югоизточна Европа. Нека не забравяме, че около нас никак не е спокойно. Източното Средиземноморие, Западните Балкани, Близкия изток, Сирия, Ирак, Афганистан. България има добра експертиза по редица от тези въпроси, която би могла да бъде от полза. Същевременно ние очакваме от новата администрация укрепване на трансатлантическата връзка и на партньорството между Съединените щати и европейските съюзници в името на нашите ценности
и обща сигурност. Америка не може да бъде сигурна без Европа, както и Европа не може да гарантира своята сигурност без Америка. В историята има достатъчно примери, когато силите на демокрацията са побеждавали и силите на мрака само когато са действали заедно. И сега отново настъпва моментът, когато от двете страни на океана трябва да се действа в една посока, за да бъдем успешни. Да поговорим малко и за българската общност и новия президент. Може ли да се очаква, че с нещо живота на българите в Съединените американски щати също ще се промени от днес? Или пък за онези, които мечтаят да заживеят в щатите? Българската общност в Съединените щати непрекъснато укрепва. Изграждат се нови центрове. Имаме такива центрове практически във всички големи градове на Съединените щати. Увеличава се броя на българските училища и на тези, които получават финансова подкрепа от Министерство на образованието и науката. Разбира се, нашата общност, както всички обикновени американски граждани, е заинтересовано от бързото справяне с пандемията от коронавирус. Избраният президент обяви доста амбициозна програма в размер на 1,9 трилиона долара, която основно е насочена към ускоряване процеса на вакцинация. Амбицията е през първите 100 дни от управлението 100 милиона граждани да бъдат вакцинирани, което е почти една трета от населението на Съединените щати. Също така са предвидени редица мерки за подпомагане на най-нуждаещите се, тези, които са безработни поради пандемията, еднократни помощи, също за определени домакинства от определен доход, както и за възстановяване на икономиката и на економическата активност. Да, тежки задачи наистина, както към администрацията на новия президент, така и за целия свят. Моля ви само за кратък отговор. Може ли да се надяваме да видим американския президент на посещение в България? Силно се надявам през тази година да има посещение на най-високо ниво. Навярно знаете, че България пое председателството на инициативата Три морета през 2021 година. Работи се активно по приоритетите и програмата на българското председателство. Предвидени са различни срещи на министерско ниво, на експертно ниво и среща на върха, която трябва да се проведе в рамките на тази година. Надяваме се да бъде представен от Съединените щати на възможно най-високо ниво, президент или вице-президент. Добре, много ще зависи от развитието на ситуацията с пандемията от коронавирус. Благодаря ви много за този разговор в ефира на Деня започва. Пък наистина, ако се случи едно американско такова посещение, то със сигурност ще бъде наистина голяма част за нашата страна. Още повече, че президентът ще дойде със своята първа дама. Именно за нея ще стане дума сега. Новият американски президент има много важен съюзник в лицето на съпругата си Джил. Те са заедно от 43 години и са преминали през не едно изпитание. Коя е новата първа дама на Съединените американски щати? Вижте. Доктор Джил Байден ще бъде първата първа дама, която ще работи. Тази преподавателка по английски е и активистка в борбата за внимание към другите и равнопоставеността на половете. Усилено, например, подкрепя семействата на военни. Тя е едно от лицата на кампанията на съпруга си. Знам, че ако поверим тази страна на Джо, той ще направи за вашето семейство това, което направи за нашето. Събрани заедно и ни направи едно цяло. Американците я познават като втора дама от времето, когато съпругът ѝ е вице-президент на Барак Обама. Родена е на 5 юни 1951 в щата Нью-Джерси. Дете на банков служител и домакиня, очарователната блондинка с сини очи има 4 по-млади сестри. Баща ми беше първият герой в живота ми, споделя тя. Започва да работи на 15, дипломира се през 69-та и прекъсва обучението си заради кратък брак. Продължава и става бакалавър по изкуствата в университета на Делауэр, прекарва 13 години като учителка по английски в държавно училище. Джил Джейкъбс се омъжва за Джо през 1977 след сляпа среща, уредена от брата на новия президент.
президент. Приема след петото предложение. Той вече е вдовец от 3 години. Преживял е трагедия. Първата му съпруга и 13-месечната им дъщеричка загиват в катастрофа. Мама ни изпрати Джил, казва Джо на двамата си сина. С Джил имат дъщеря Ашли, родена през 1981. Преживяват заедно още една лична трагедия. Синът на бившия вече сенатор Бо Байден умира от тумор в мозъка през 2015. Джил прекъсва кариерата си заради децата, но получава магистърска и докторска степен и се специализира в преподаването на английски. 69-годишната съпруга на новия американски президент е негов важен съюзник, дори нещо като главен съветник, твърди човек от обкръжението на семейството. Със сигурност тя ще играе значителна роля в кариерата на Байден. Кратко прекъсване за реклама, след това продължаваме с другите теми в предаването. Сега към тема, която следим и в новините по света у нас. Знаете, че временно е спряно движението на метрото между метростанция Театрална и метростанция Хаджи Димитър поради технически проблеми. Стана дума за това, че има проблеми с трасето. Не се знае обаче все още каква е тази повреда, но знаем, че ремонтът ще продължи доста дълго. Колко точно и какво се знае до момента, ще разберем сега от Гергана Гайдарова. Добро утро! Добро утро! Част от софиянци ще трябва да променят обичайните си сутрешни маршрути тази сутрин. Говорим за тази част, която ползва линията на метро, на третата линия на метрото между станциите Театрална, където аз се намирам в момента, и станцията Хаджи Димитър. Всъщност проблема по релсовия път между двете станции, който стана и причина да не се движат влакове между тях, се появи вчера след обед. Все още няма официална информация за причината, но доколкото разбрахме поне официална информация от столичната община, не става дума за пропадане на самия релсов път, но за какво на практика става дума ще разберем по-късно днес. А иначе за пътуващите по тази линия има и автобуси, които ги извозват. Те тръгват от спирката на Театър София, след което минават по булевард Даниил Николаев, гара Подуене, по улица Тодори Никукли, през булевард Владимир Вазов до автобусната спирка на метростанция Хаджи Димитър, след което през улица Черковна се връщат до спирката на Театър София. Колко време ще бъде това е единственият вариант за придвижване между двете станции на метрото. Предстои да разберем. А нарушили това графика на част от софиянци? Нека да чуем. Не сте разбрали, че има в другата посока? Ами не. Обаче има проблем с това, че метрото беше наводнено. Мокри локви, гьолове от този дъжд, който падна. И според мен това трябва да се оправи всякато. Добро ден, на къде ще пътувате? Към Красно село. А знаете ли в другата посока, че има проблем? Не. Да се връщам ли? Не се налага, само ако към Хаджи Димитър пътувате. Благодаря ви за информацията, защото нямаше такава нито на таблата, нито по никакъв начин. Ти има наводнение ли? Ами не пътува от вчера от Театрална до Хаджи Димитър. Вие в коя посока? Ами аз обикновено от тук в другата го взимам, не към Хаджи Димитър. Не знам точно как се води надолу, да. Да. Има ли проблеми с тая линия, вие като редовно? За днес не знам, аз не го ползвам редовно, но по принцип няколко пъти, откакто е открито, стават наводнения и го затварят за известно време. Не знам обаче днес какъв е случая.
Както разбрахте и от хората, които срещнахме тази сутрин пред станция Театрална на метрото, информация за това, че то не се движи между станция Театрална и Хаджи Димитър по околните спирки, очевидно няма и ние се превърнахме в така първия източник на информация за този проблем за част от хората, които видяхме. А конкретна информация за това и кога ще бъде разрешен този технически проблем все още нямаме, но ние продължаваме да следим темата, така че очаквайте повече информация и в емисията новини. Благодаря ти. Да, повече, разбира се, в развитието на деня очакваме отговори от инженер Стоян Братоев, директорът на Метрополитена, за да разберем колко време ще продължи този ремонт. А и един съвет от ефира на БНТ. Нека поне хората, които се грижат за това в метростанциите, да казват, че има проблема, не така от журналистите, хората да разбират, че не могат да ползват метрото. Ледена пързалка пред ЖП гарата в село Казичене. Хората, които излизат от гарата, трябва да заобикалят събралата се вода, за да могат да преминат от другата страна на улицата. Защо не са взети мерки? Откъде идва тази вода? Стела Илиева сега с подробностите. Добро утро! Добро утро. Намираме се на улица Околовръстна в село Казичене. Както можете да видите, зад мен площада повече прилича на ледена пързалка и на замръзнало езеро, отколкото на улица. Хората, които всъщност излизат зад, от гарата зад мен, което е гара Казичене, трябва да преминат през цялото това нещо или да заобиколят, за да може да стигнат от тази страна на улицата. Повече за това, от кога ситуацията изглежда по този начин, ще разберем сега от жителите на селото. Добро утро. От кога всъщност е този проблем? Този проблем е с години вече, но просто тъй като ремонтираната гара вече е много добре, ние жителите на Казичене искаме да я използваме, но достъпа вече не може, особено в проливни дъждове, ето както е замръзнала сега след дъжд и така, но иначе от дълги години това нещо. Как минават от тук хората? Виждали ли сте? Аз мисля, че това, което виждаме в момента ето там, всъщност е даже дупка. И то е почти не може. Няма достъп до гарата в момента от хората. Пеша, даже и с автомобили. Смятам, че и вие не сте могли да дойдете така близко до нея. И не се използва за нас, казиченци. В момента не я използваме. Това е нещото, което... А много хора е добра връзка с центъра, с Пловдив. Това е важна гара. Добре, а вие от кога сте забелязали, че е проблема? Проблемът е, може би, откакто аз живея тук, 28 години, като това нещо до ден днешен не е видяло никога решение. Имаше в единият край отводнителни шахти, но те дори в момента и не могат да се забележат. Така че мисля, че това е доста сериозен проблем, за който се изисква доста сериозно решение. Бяха казали всъщност, човекът той всъщност избяга от нас, каза, че всъщност имало затънали коли преди няколко дни. Онзи ден той беше снимал и затънал камион, за когото той помогнал да се измъкне, за което му е само много благодарим. Добре. Какво се случи вчера? Онзи ден хора, които не са от Казичене, не знаят колко е всъщност дълбочината на така нареченото езеро общо взето и бяха закъсали с доста голям тежкотоварен камион. Колко време се мъчихте да го изкарате? Сигурно около един час от днес, за да го изкараме. И така, имаше щети по камиона заради дебелия лед. Беше покъсал отпреден маркучи, хидравлики, един куп работи, които момчетата трябва да ги извадат от техния джоб, за да все пак е служебен камион. Вие сега, ако искате да преминете, откъде ще минат? Ми трябва да заобиколиме или с джипа, с офроуд техника, за да може да стигнем до входа на гарата. Иначе няма начин. Какво трябва да се направи според вас? Най-хубавото решение според мен е канализация. Ние от доста дълги години се бориме за канализация на общо цялото село, обаче никакъв резултат. Според вас тук от кога не е правено ремонт? Ами то си личи. Те са павета отдолу. От доста години не е правено. Аз съм на 33 години. От 33 години нямам. Тук живея на 50 метра от гарата и тук ремонт аз поне не съм виждал някога да е правен на тази улица. Всеки път ли, когато завали дъжд или сняг, се получава? Всеки път. Но такъв дъжд отдавна не беше валял и след това да станат минусови температури, така че от може би 2-3 години тази ледена пързалка не е придобивала такива размери. Добре, въпрос към кмета на село Казичене, Григор Григоров. Добро утро. Добро утро. Вие взехте ли някакви мерки? Бяхте ли запознат с случая?
Да, да, мерки са взети от гледна точка на това, че с районната администрация, може би от 2 месеца така обсъждаме нещата, влизат в положение, в момента се преценява какво да се направи, защото това нещо е от 50 години. Те са по-млади момчетата, не знаят, аз съм на 50 години, аз от като дете тук знаех, че винаги си е така. При всеки един дъжд просто си беше, не може да се преминава. Та даже и доста по-нагоре е стигал леда, почти до първата къща. И просто трябва да се вземе отношение, защото при нас приоритет номер едно за Казичене е канализацията. Това с години се говори, правени са проекти през годините, нищо до този момент не е направено. А ние наистина имаме нужда от канализация. Какво са ви отговаряли до сега? Ами отговора, то е, след като не се е случило, отговора е ясен. Просто има доста по-горни инстанции над нас, които просто трябва наистина да се замислят за тия неща, защото май месец, както си спомняте, Казичене се наводни от един такъв сериозен дъжд 40 минути. Имаше над 30 къщи, които бяха до половината под вода, така че то проблем не е само сега, защото понеже на гарата е станало. То проблем е в цяло Казичене за канализацията. И трябва да се реши този проблем. Благодаря ви. Тук е и архитект Румен Несторов, който е главен архитект на район Панчарево. Защо до сега не са взети някакви мерки да не се случва такова нещо, такава поледица? Добро утро на вас и на вашите зрители. Първо, значи мерки могат да бъдат взети. Има одобрен прединвестиционни проучвания за канализация и за водопровод за селата Казичене и Кривина. Терена тук е изключително труден, тъй като е много равнинен, а има и страшно високи подпочвени води. И заустването на тази канализация в прилежащите реки е много трудно и ще бъде извършено чрез дъждоприемни кладенци и съответно би трябвало да бъде препомпвана водата. Към момента се проучват и ще бъдат възложени идейни проекти за канализацията и в последствие технически проекти. Кога ще стане това? Това нещо ще стане. В момента сме водили вече разговори с проектантите на прединвестиционните проучвания и в рамките, може би, на 6 месеца бихме могли да имаме инвестиционните проекти до голяма степен проучени. Това, което обаче имаме затруднение, че част от регулацията на селото има частни имоти, през които трябва да мине тази канализационна система и това са неща, които до някъде затруднят. Добре, а сега какви мерки ще се вземат тук? Това нещо се изчисти, за да може да стане проходимо, защото все пак хората не могат да минат през гарата. Хората са абсолютно прави и не може това нещо да остане, а ние не знаем и кога ще бъде направена тази канализация на практика. Ние непрекъснато се сътрудничим с национална компания железопътен. Да, но железопът. Мисля, че НЖК не отговаря за улицата. За улицата не отговаря тя, но реално погледнато би трябвало с проекта на гарата да бъде оформено и предгаровото пространство като един общ проект. Това е друга тема, която в крайна сметка ние сме длъжни да решим този проблем. За целта ние ще направим геодезическо заснемане на цялата територия и ще търсим най-оптималното решение. Тъй като локални решения в цялото село не можем да търсим за всеки възникнал проблем и би трябвало кардинално да се реши. Благодаря ви. Чухте какво казаха и жителите на село Казичене, както и кмета и главният инженер на район Панчарево. Това от тук. Благодаря ти, Стела. Надяваме се, че хората няма да чакат дълго или то вече толкова години, както стана дума, 50 години чака този ремонт. Най-скоро той ще се случи в крайна сметка, защото, както виждате, тук е въпросът вече и че се случват много инциденти и с щети. Сега към нещо, което чувате и от сутринта в новините и следихме и в вчерашния ден. Една всъщност дългоочаквана новина. Електронният сертификат вече е факт и всеки вакциниран може да го получи. Затова и за функционалността на електронното здравно досие ще говорим сега с Ивайло Филипов, изпълнителен директор на информационно обслужване. Здравейте, господин Филипов. Добро утро на вас и на вашите зрители. Възникна веднага въпроса, защо само с електронен подпис може да се види този сертификат и да се влезе изобщо в здравното досие? Мерките за сигурност, които ние сме предприели, обсъдили с Министерството на здравеопазването и сме приложили, това налага
чувствителността на данните на всеки един гражданин, на всеки един пациент. Това са най-чувствителните данни, медицинското му досие, медицинските му данни. Да, но и много други институции имат, например, вход с ПИН, който е също с добра защита, може би. Не се ли обмисля такъв вариант? За момента сме преценили и сме го внедрили това решение по простата причина, че отново споделям. Това са медицински данни, това са най-чувствителните данни. Други институции, които използват други средства за достъп, са преценили, че техните данни не са толкова чувствителни. Все пак говорим за така, най-чувствителните данни за всеки един гражданин. Тогава можете ли абсолютно категорично да гарантирате, че не е възможно да има нито хакерска атака, не е възможно да изтичат данни? Виждаме, че дори в институция като НАП това се случи, с изтичането на данни говоря. Приложили сме определени мерки. Живеем в 21 век. Виждате, че в целия свят се наблюдават определени проблеми в интернет пространството. Към настоящия момент сме приложили необходимите мерки, за да гарантираме сигурността на данните на пациентите. Но интернет като пространство се развива, развиват се и технологиите, развиват се и възможностите за атаки, още повече, че хакерите или хората, които имат недобри помисли и намерения, също са много дейни и също са доста компетентни. Да се надяваме, че все пак защитите са наистина доста надежни. Да поговорим още малко за сертификатите и това дали е възможно те да бъдат фалшифицирани по някакъв начин. Вчера презентирахме пред вас и пред останалите медии електронния сертификат. Той се генерира автоматично от системата, след като се положи втората ваксина. В сертификата има, той е двуязичен, на български и на английски. Има уникален номер, който е съгласно регламента на Европейската комисия. Има името на когато е издаден сертификат на български и на английски. Интересното е, че има един QR код горе в левия ъгъл, който служи за възможност за проверка за валидността на сертификата и съответно тази проверка може да бъде направена от всеки един, който притежава смарт телефон и интернет достъп през сайта на Националната здравна информационна система в частта за валидиране на сертификатите, след като се заснеме QR-кода, се изписва дали той е валиден или не. Кой освен пациента и личния лекар има достъп до този сертификат? Има ли изобщо такъв? Имам предвид държавна институция. Може ли електронно да погледне или трябва, ако напускаме страната, влизаме в друга страна, да го разпечатаме предварително? Към настоящия момент достъп до електронни сертификати имат само пациентите и то тези, които имат квалифицирани електронни подписи. От началото на февруари планирахме, вчера го съобщихме публично, заедно с Министерството на здравеопазването, че достъп до и възможност за разпечатване на сертификатите ще имат и личните доктори. Така че всеки един пациент, който има гражданин, който има общо практикуващ лекар, ще може да му се обади да бъде разпечатан сертификат. А по отношение на пътуването и необходимостта пред други институции, този въпрос мисля, че е компетенцията на Министерството на здравеопазването или на други министерства. Но имам предвид, че трябва да се го разпечатаме. За сега друга институция на границата, например, няма как да влезе електронно да погледне има ли сертификат човека или няма сертификат. Нямам информация към настоящия момент да се изисква от граничните власти, нашите или които и да са в Европейския съюз. Говорим в бъдеще все пак, ако се надгражда системата. В бъдеще системата е автоматизирана, изцяло електронна, така че в случай на необходимост с другите български власти имаме абсолютно професионални отношения, надежни, така че ние можем да им дадем автоматизирани данни и да няма необходимост гражданите да си разпечатват и да носят на хартия сертификат. Но това е само при необходимост. И на финал на нашия разговор, как виждате развитието на тази система? Защото сега се концентрираме върху сертификатите за вакциниране, но какво още може да се намери вътре и какво в бъдеще? Електронното пациентско досие в момента има 8 функционалности, общо казано. Първата е данни за личния, за общо практикуващия лекар на всеки един пациент. След това има информация за амбулаторните листи на медицинските прегледи.
На трето място има стоматологична и денталната помощ. На четвърто място има за кръводаряване информация и за резултати от кръводаряванията. На пето място има електронните направления. Знаете, тя ги пуснахме началото на декември, 1 декември. Има информация за електронните рецепти. Тя ги пуснахме от 18 декември. И последните две са медицинската експертиза, всички телки неокрешения и на последно място за момента са имунизациите. Добре. Благодаря ви много. Да, важна беше тази стъпка. Още повече се очакваше отдавна да има вече такава възможност, така че от вчера вече имаме и електронно досие. И към още нещо, което вчера също беше и тема за коментар, обсъждането на възможността всички ресторанти да отворят при установени ред и условия, които успяват да договорят с институциите и Националния оперативен щаб. Тази тема и утре ще бъде дискутирана допълнително, но за предложение и състоянието на бизнеса, който пострада немалко от пандемията. Ще говорим сега с председателя на Българската асоциация на заведенията Ричард Алибегов. Добро утро. Добро утро. Кога ще отворите? Това е много хубав въпрос. Ще отвориме на 1 февруари. Сигурни ли сте? Почти сме убедени, да. Ние вече направихме една стъпка с спускане на ресторантите в хотелите, ако помните, на 21 декември. Това беше един, така да се каже, тест. Един месец по-късно, както вчера разбрахме и от срещата с здравния министър, резултатите от това са много добри. Вие виждате, няма покачване, стоим в едно плато и сега ще направим следващата стъпка да се разпуснат ресторанти, кафета, сладкарници при, разбира се, определени изисквания от 50% капацитет, отстояние от маси, всички маски вътре, както беше и преди с дезинфектанти, маски за персонала. И се надяваме след на 1 март да могат да отворят и нашите колеги от нощните заведения, защото те може би са още по-пострадали от нас, тъй като те за 2020 година са работили 4 месеца и половина. Господин Алибегов, и при сегашните рестрикции и забрани станахме свидетели, то не че не се знаеше преди това, но видяхме и здравните власти, станахме свидетели на нарушения. Позволиха си да се правят частни партита, пък в хотели други отвориха. Сега каква е гаранцията, че ще договорите едни условия и всички ще ги спазват? Значи, първо да кажа за нарушенията. Установени са 30 или 40 нарушения общо за тия 3 месеца от локдауна. Толкова са установени. Не означава, че са установени. Само толкова, нали? Това е колкото да са двойно повече, 80 да са. 28 000 са заведенията в България. При 28 000 заведения, такава бройка на нарушения не е нужно въобще да го споменавам. И проблема е и защо се нарушава най-вероятно? Защото хората 3 месеца стоят без абсолютно никакви приходи. Помощите се забавиха страшно много. Нощните заведения са затворени от октомври, другите от ноември. До вчера бяха изплатени много малко от тези въпросни 24 лева. Поради административни проблеми. Сега имате обещание, че ще бъде. Сега има оговорка, че това ще бъде направено. Но пак ви казвам, вие стоите, аз знам тук в студиото някои 3 месеца да е стоял без приходи едва ли. Как се живее и в най-тежкия месец декември, знаете, празници, Коледа, Нова година, хората останаха без абсолютно никакви приходи. Но не оспорим факт е това. Ще поговорим още за помощта, която трябва да получите от държавата, но предложенията за вечерния час. Сега 50% заетост има резон, дори и резервация предварително и прочи. 22:30 или 23:30 часа, ако се приема тези часове. Ние с вас тук сме коментирали, ами то коронавируса не почива след 23:30. Какъв е смисъл от това? Идеята на този час 23:30 го предложихме ние на миналия локдаун, тъй като се затвориха първонощните заведения. Ако оставим ресторантите и кафенетата, и барчетата, бар-клубовете да работят без ограничения в работното време, неминуемо една голяма част от тях и хората ще искат да останат по-докъсно, да има диджей, да има оркестър и реално тук вече се губи абсолютно всякакъв смисъл от затварянето на нощните заведения. Ние казахме така, ще работим като ресторант, такива каквито сме, 23:30, да е затворено вече, е един добър час. В България се ходи малко по-късно на ресторант, т.е. да може ние до 23 часа сме раздали сметките, вече да се изчисти и 23:30 са. Дали ще има нарушители? Най-вероятно ще има. Във всеки бранш има нарушители. Но мисля, че и рези, и полиция вече не са толкова натоварени с проверки по домовете за карантинираните хора и ще могат да обърнат изцяло внимание на бранш. И ние предишния път казахме, не е нужно да се затваряме. Когато има такива нарушения, трябва да има актове.
Истината е, че когато работихме до 23.30, нарушенията бяха наистина минимални. Та им Столична община излезе с репортажи. Столичен инспекторат наистина бяха минимални нарушенията. Може ли да се изчислят загубите до момента? Не, загубите няма как да се изчислят. Въпросът е колко ще оцелеят след това нещо и ще продължат пред загубите, са си загуби. Най-важното колко? Е да върнем служителите отново на работа, защото тези хора стоят в невидение 3 месеца вече. И това се отразява много, много зле и на психиката. И затова ние искахме, въпреки че е най-слабия месец февруари от годината за нашия бранш, ние искахме да отворим на първи, за да може лека по лека, както беше и миналия локдаун, отворихме на 6 май и хората се завърнаха около 1 юни, така по-масово към ресторантите. Така че никой, нали, а беше лято и хубаво време. Никой не си представя, че ние на 1 май отваряме и всичко е на 1 февруари и всичко е по-старо. Това е една от тезите, че колкото и да са загубите в момента, реално от утре, ако ви кажат отваряте и ви отворите, хората ще се върнат в заведенията и реално много бързо ще се навакса тези загуби. Не, бързо нищо няма да се навакса, защото пак казвам, ние от миналата година са натрупани страшно много задължения на фирми и към доставчици, и към приходната агенция, и към държавата. По други форми. Найеми са разсрочени, къде се дължат, къде има да се дават още. Така че това много бързо нищо няма да стане. Много е важно да се отвори при рестрикции и много е важно повече да не се стига до затваряне. И това зависи от всички нас, както неведнъж сме го казвали, защото предупредиха, че може да се върне в другия сценарий. Не съм сигурен, че зависи от всички нас, защото пак казвам, когато ноември месец ние работихме, нощните заведения бяха затворени, ние работихме на 30% капацитет. При спазване на абсолютно всякакви мерки. Вие можеше с ваши приятели сте в ресторанта и на 5-6 метра около вас няма никой. И въпреки това, общественото мнение наложи затваряне на нашия бранш. Добре, доста ултимативно обаче звучеше в последно време, от последните дни това или ни отваряте, например, или всички протестно ние ще се отворим в един ден. Стои ли все още този ултиматум? Вижте, ние няма на къде да отстъпваме повече. Ние сме направили всичко, което се искаше от нас. Освен всичко друго, ресторантите са оборудвани с машини за пречистване на въздух, с дезинфектанти, с какви ли не други обезопасителни уреди. Затвориха нощните заведения на 1800 заразени на ден. Ресторантите ги затвориха между 3500 и 4000 на ден. Тогава призива на лекарите беше: стойте мирно, за да може ние си свършим работата, да изпразниме болниците, да поемаме тази вълна. И както видяхте вие и до ден днешен, ние стоиме мирно. В един момент, когато имаме такива резултати, даже по-добри или сходни с лятото, където си работиш абсолютно всичко, ние вече нямаме разбиране защо отново само единствено заведения, фитнеси и молове трябва да стоят затворени. Тоест, стои този въпрос и ако не бъде и утре взето това решение, друга опция, да, ще протестирате дори и по този начин. Това е един много хубав начин за протест. Показаха го в Италия, показаха го в Холандия. Ние, това не значи, че се отваря без никакви. Отваря се пак с всички противоепидемични мерки. Питам ви, защото ви обвиняват върху натиск, върху правителството и то в една предизборна обстановка. Политизира ли се този въпрос? Който иска да го политизира, да го политизира. Ние се грижиме за бизнеса си и за служителите. Ние нямаме друга опция. Хората стоят вкъщи и питат кога ще се случи нещо. Едно на ръка, че не са взели пари 3 месеца, едно на ръка, че бизнеса не е взел 1 лев 3 месеца, което обещаха, че сега ще се промени факт, но това е за предишния период. Това е до 31 януари. Както виждате, ние не желаеме нищо преди 31 януари. Значи и тази оговорка спазихме със здравния министър. И сега вече от първи трябва да се раздвижи нещо. Вие, например, бихте ли посъветвали вашите служители или да се вземе някакво общо решение, служителите в сектора да се вакцинират за допълнителна сигурност? Когато вакцинацията стане масово, ще ги посъветваме, но това е доброволно, нали все още. Доколкото разбирам, така че ще посъветваме със сигурност. Ние бихме направили, ние го декорирахме и преди. Заведенията са готови да направят абсолютно всичко, само при едно условие. Искаме да работим. Как си говорите с здравния министър, защото той беше даден момент и ряза, каза, че не сте приоритет в момент. С това започна вчерашния ни разговор. Не са го разбрали правилно медиите, каза той. Но надяваме се, че не сме го разбрали правилно, въпреки че чухме. Вижте, не мисля, че трябва да се делят браншовете в България, кое е приоритетно и кое не. В нашия бранш са заети пряко над 100 000 души, а сателитните бизнеси са заети още 100 000 души. Това са 200 000 души, трети месец стоят без работа. А тези са сателитни бизнеси, само за да завърша,
те даже те не са затворени от държавата, те даже нямат право и на помощ. Те просто са изцяло вързани с нашия бранш. Благодаря ви за този разговор. Ние, разбира се, ще продължим да следим тази тема, която се оказва една от най-важните в контекста на мерките за разпространението на коронавируса. Разговорите продължават и утре. Разговорът за коронавируса, за мерките, пък продължава в нашото студио след малко, веднага след новините в 8 с доктор Симидчиев. Здравейте отново, уважаеми зрители. Казах ви преди малко за COVID-19 ще говорим сега и на фона на разхлабването на част от мерките и предложенията за още отпадане на такива, а и разбира се на фона и на продължаващата вакцинация в страната. Тук е пулмолога доктор Александър Симидчиев. Добро утро, здравейте. Добро утро. Вие самия се вакцинирахте. Как се чувствате? За сега съм без никакви оплаквания, така че вакцинацията е абсолютно. За момента нямам нищо, което да говори, че има някакви. Носите ни даже нещо да ни покажете. Преди малко говорихме и тук в нашото студио за сертификата, който вече е наличен. Да, това е картончето, с което се поставя дадена ваксина. Всяка една ваксина ще има такова картонче, за да може да е ясно с коя ваксина човек се е вакцинирал. Дава се при първа доза и показва втората доза, кога трябва да бъде поставена. А след приключване на вакцинационният процес се издава сертификат. Аз успях да си извада моя, така че това, което видях вчера по телевизията, реално работи, защото аз с моят електронен подпис успях да си извада от моята част на информационната система моят личен сертификат, където на два езика виждаме, че кога е поставена ваксината, коя е ваксината и така нататък, и че пълният цикъл е преминал. Този сертификат, издаването му и нуждата от него предизвикаха различни дебати. Нужно ли е да има подобно нещо и защо? Ами вижте, ако някой някъде реши да проверява дали някой е вакциниран или не, това е създаване на тази възможност, без да трябва нещо друго да се прави. Тоест, това е възможността, ако някой иска да провери, да може да се види даден човек вакциниран ли е или не. Да, хората по-скоро се притесниха, че е някакъв вид ограничение в бъдеще и по-скоро задължение в бъдеще да се вакцинираш. Не, няма задължение. Вакцинацията е изцяло доброволна. Това дава възможността, ако някой желае да удостовери факта, че е имунизиран, този факт да може да се потвърди от съответната държава. И това е част от паневропейски процес, т.е. това не е нещо, което е правено само в България. Да, нека да припомним, че при другите вакцинации, включително и децата, има такива календари, в които наистина и картони, в които се има имунизационен паспорт. Да. Имат, да, имунизационен паспорт. Питах ви за това как се чувствате, защото вече се появиха информации за ваши колеги, които след първата доза на ваксината са се разболяли от COVID-19. Имаше такава възможност и вероятност. Това разколебава ли доверието във ваксината? По никакъв начин, защото след първата доза имунната система започва да се преустройва, но ако човек се срещне в периода между първа и втора доза, не изцяло имунитета е преустроен, така че е възможно при голям вирусен твар, на който обикновено са изложени медиците, да се получи заразяване и разболяване. При всички положения обаче, ако това е след втората седмица от поставянето на ваксината, боледуването ще е по-леко. Това е ясно вече от всичките проучвания, които има. Така че самата вакцинация започва да намалява вероятността за тежко боледуване. Горе-долу десетократно снижава, между първа и втора доза, десетократно се снижава риска от тежко боледуване. И затова смисълът от подобно въздействие с биопродукта е да можем по-бързо и по-масово да предизвикаме този колективен имунитет, за да може да ограничаваме последиците от инфекцията. Но ето в този казус, например, колко сега трябва да се изчака, за да се сложи втората доза ваксина? Ами, ли да се слага втора доза, защото след като са минали вируса, вече нямат ли достатъчно антитела? Да. Ако човек между първа и втора доза преболедува, той развива тъй нареченият постинфекциозен имунитет, който практически не се различава много от този, който е поствакциналния. Тоест, ако човек преболедува доказано от коронавирус между първа и втора доза,
не е задължително да се сложи втора доза. Няма противопоказания за вакциниране на хората, които са преболедували. Единственото, което е, че ако човек се вакцинира след като вече е преболедувал, той има изграден постинфекциозен имунитет и тогава вакцинацията няма да има тази ефикасност, която ще има, ако се вакцинира човек, който е абсолютно не преболедувал, не срещал се с вируса. Да, но казусът сега между двете ваксини, казвате, може и да се сложи втората доза, може няма да не се слага. Няма противопоказания за поставянето на втора доза. От медицинска гледна точка, вероятно, няма да има особен смисъл, защото след преболедуването човек така или иначе развива постинфекциозен имунитет. Има проблем с доставките на ваксини или поне, що се отнася до количеството, има някакво забавене. Това доколко ще промени плановете за вакциниране на нашето население? Ами, самият процес по вакциниране на толкова големи групи население, както е при масовата вакцинация, има огромни логистични затруднения и те са свързани както с производството, така и с доставката, така с разпределението до всички необходими места, където може да се поставя вакцинацията, така и с самото поставяне и желанието на хората да получат вакцината. Тоест, тук имаме множество етапи, всеки един от които си има специфични предизвикателства. И за да стане този процес добре, трябва да имаме пълноценна, масова, широка и напоителна, както съм казал няколко пъти, информация по темата. Тоест, ние трябва да знаем колко и какви ваксини, кога е срока за тяхното идване, къде ще бъдат разпределени, колко хора са подлежащи и колко от тях имат желание да си поставят. И да правиме така, защото максимално бързо да може да се случва този процес, защото колкото повече хора са имунизирани, толкова по-малко ще бъдат хората, които ще боледуват и толкова по-бързо ще се справим с този вирус. При този темп на вакциниране обаче, как виждате, в кои месеци вече може да говорим за колективен имунитет? Да не стане така, че първите вакцинирани средата на годината, другите още няма да са вакцинирани и ще загубят смисъл от своето вакциниране. Така да се. Това предполага, че поствакциналният имунитет е нетраен, нещо, за което нямаме данни. До сега имаме данни за между 6 и 8 месеца след вакцинацията, че имунитета държи своите нива. Тоест, важно ли е в тези 6-8 месеца 70% да бъдат вакцинирани? Това, че имаме данни за 6-8 месеца, не значи, че имунитета важи само 6-8 месеца. Това значи, че за момента имаме толкова информация. Имунитета продължава да е там, просто ние не знаем дали той ще бъде по-дълъг или не. И затова не може да твърдиме дали той ще бъде по-дълъг или не. Трябва да работим с факти. За момента фактите са, че между 6 и 8 месеца след поставянето на ваксината продължаваме да имаме имунен отговор и продължаваме напред. Колкото по-дълго време наблюдаваме, толкова по-точно ще знаем колко точно продължава той. Но и с факти, поне до момента това, което знаем за различните ваксини, че те имат и различен имунен отговор. За AstraZeneca се казва, че най-малко до момента. Това притеснително ли е? Ами, аз на няколко пъти бях питан, ако трябваше да избирам с коя ваксина да се ваксинирам, коя от ваксините щях да избера, и отговора ми винаги е един и същи. И то е с тази, която първа е възможно да бъде поставена. Защото за мен скоростта на поставяне на ваксините е по-важна, отколкото индивидуалната ефикасност. Всички тези ваксини, AstraZeneca все още не е преминала през регулаторният процес, тя все още е в този процес, но всички ваксини, които са регистрирани от съответните регулаторни агенции, имат ниво на качество, ефикасност и безопасност. Тоест, те са надежни средства за ограничаване на пандемичният процес. И ние трябва да използваме наличните инструменти. По тази причина, която и ваксина да излезе регулирано, регистрирано на пазара, тя е ефикасна, безопасна и с достатъчна степен на сигурност. Поради това, масовата вакцинация трябва наистина да може да бъде масова, за да спрем пандемичния процес. Ако нямаме достатъчно много хора, които да имат имунитет, ние няма как да ограничим скоростта на този процес. Така, но се появяват и нови ваксини, вероятно още се разработват. Чакаме да речем какво ще се случи с руската ваксина, какво ще се случи с китайската ваксина. Да, всички тези въпроси са интересни за дискусия, но от прагматична гледна точка това, което трябва да правим, е да повишаваме имунният отговор към конкретно този вирус, за да може да ограничим пандемичният процес. И наличието на такъв електронен регистър може само да подобри всякаква информираност, защото в този регистър е ясно коя ваксина е направена и след това с този регистър може да се види дали дадена ваксина осигурява надежността, която се твърди по съответните документи. Мислите ли, че чисто организационно може още нещо да се направи? Чуваме за предложенията да се отвори центрове за вакцинация в болниците. От друга страна, личните лекари пък ще получават по 10 лева на сложена ваксина. Тоест, чисто организационно, как стоят нещата сега? Основното нещо е да може да се осигурява. Значи, при вакциналните процеси е изключително важно да може да се осигурява
тъй наречената температурна верига на ваксините, защото те трябва да бъдат пазени при определени условия, както и съвсем конкретно да се спазват изискванията за тяхното поставяне. Това поставя изисквания към тези, които го правят. Те трябва да бъдат обучени, трябва да бъдат тренирани, за да се случва това както трябва. Създаването на центрове е подход, който доста европейски държави възприеха, защото това позволява да се логистично синхронизира работата с голям оборот. Разбира се, това създава затруднения за хората да стигат до тези центрове. Най-лесно е да се стигне максимално бързо до личният лекар. Ако личните лекари имат необходимата подготовка, обучение и съответните средства, за да осигуряват студената верига на ваксините, няма проблеми те да го правят. Говорейки за ваксините и с това ще приключим поне за сега тази тема, няма как да не ви попитам, защото и наши зрители питат и казват, вие криете информация и прочее. Появиха се данни за починали пациенти след вакцинация. Колко притеснителни са тези данни? Ами вижте, това е един много интересен въпрос. Става въпрос за 23 човека в Норвегия, които са починали няколко дена след вакциниране. На дневна база в Норвегия загиват около 46 човека от тази възрастова група. Няма данни за увеличаване на броят на хората загинали в тази възрастова група в Норвегия. Това, че са загинали 23 вакцинирани, ако те приоритетно вакцинират тези хора и няма повишение на честотата на загинали в тази възрастова група, ваксината едва ли е виновна. Да, но има ли с някакви странични ефекти, за което може да се съмняваме, че от COVID-19... Ами, за сега това поне, което чета, защото аз активно чета по тази тема, това, което казват норвежките власти, е, че не установяват връзка между ваксинирането и този ефект. И пак казвам, много често, когато говорим за фармаковиджиланс, това е процеса, по който осигуряваме безопасността на медикамент, който вече е излязъл на пазара. Ние работим с математически модели и с честота на определени странични ефекти. Ако наблюдаваме в дадена популация по-висока честота на тези странични ефекти, тогава може да мислиме за връзка. При положение, че нямаме увеличаване на честотата на загиналите в дадената възрастова група, а те приоритетно се вакцинират, тогава не може да имаме връзка между вакцинацията и този процес. В момента се изследват тези случаи. При всички положения ще има официален доклад за всеки един от тези случаи. За момента обаче властите в Норвегия казват, че не намират връзка между вакцинирането и този ефект. Доктор Симичев, дойдоха ли по-спокойните месеци? Питам ви във връзка с предложенията за разхлабване вече на мерки. Преди малко говорихме за това време ли да се отворят заведенията. Вашето мнение? Вижте, и преди сме виждали месеци, в които изглежда, че преминаваме през пикове. До сега, поне по това, което аз следя в периоди на пандемията от началото до момента, ние имахме три вълнички, последната от която беше най-високата вълна, на която бяхме свидетели. Сега тя стихна. Дали ще има следваща или не, трябва да бъдем гадатели. При всички положения, гледайки други държави, е вероятно да започне ново увеличаване на случаите. Кога? Не мога да бъда гадател. При всички положения, около края на този месец, началото на следващият месец и вероятен пик около март месец, но това е гадателство. Това не е научно базирано данни. Ако се случат неблагоприятни условия, може да имаме много сериозен голям пик. Ако от друга страна съвпаднат температурните фактори заедно с поведението на хората, може да имаме съвсем малък пик, който да няма нищо общо с последния. Но поведението на хората и мерките или са водещи тук, или просто неминуемо отново ще завъртим и в някакъв пик, имайки предвид и новия щам, новите мутации на вирус? Над 90% от това, което ние наричаме пикове, са свързани с поведението на хората, а не с самият вирус. Вируса не се изменя толкова бързо или толкова драматично. Тези мутации увеличиха неговата инфекциозност, защото мерките се стремят да го ограничат и той се стреми да оцелява спрямо тези мерки. А сега по-опасна ли е тази, за която говорят всички, дошла от Великобритания, но вече не е само? Тя е по-инфекциозна, но не е по-смъртоносна. От тази гледна точка опасността е само в рамките на разпространението. И ако ние имаме ефикасни средства за борба, едни са противоепидемичните мерки на носенето на предпазни средства и дистанцирането, а другите са изграждането на поствакцинален имунитет, ние вече имаме повече инструменти да контролираме този процес, ако се справяме общо като общност. Ако ние реагираме като общност
с едновременно и мерки, и вакцинални така средства, ще се справим, разбира се. Въпросът е, че ние за момента имаме по-ниска частота на вакциниране от други държави, което е малко притеснително, защото ще останем спрямо други държави, които ще бъдат по-добре изграден колективен имунитет. Да ви попитам малко и за самия вирус, защото вече се понатрупаха данни за това, може ли напълно, например, да се счита, че един човек се е излекувал от COVID-19 или вируса по някакъв начин продължава да стои в организма и нанася и по-трайни и дълготрайни ефекти? Това, което със сигурност може да твърдим, че този вирус е изключително разнообразен като проява заради факта, че той взаимодейства с имунната ни система и разликите в имунните системи на всеки един от нас се увеличават, когато и вируса взаимодейства и се опитва да се крие от имунната ни система. И затова спектърът от ефекти, които получаваме като клинична проява на това заболяване е много широк. От безсимптомно протичане в единият край на спектъра до много тежко прогресиращо и невъзможно да бъде спряно протичане в другия край на спектър. И от тази гледна точка не може да прогнозираме какво ще се случи. Единственото, което знаеме със сигурност е, че този вирус интензивно взаимодейства с нашия имунен отговор и понякога, буквално днеска четах една статия, която казваше, разорава нашият имунитет. Тоест, има доста сериозно въздействие върху нашият имунен отговор и затова има толкова разнообразно и широк спектър от клинични прояви и действия. Например, нещо, което прикова общественото внимание, са случаите на деца, които са прекарали COVID-19 след отрицателни PCR тестове, обаче възникват осложнения. Аз за това и ви попитах. Може ли се счита, че си излекуван от COVID-19? Ами това, което имаме като данни от други държави, е, че между 30 и 45 дни след преболедуване може да се получат осложнения, които да доведат дори до увеличаване на смъртността в този късен етап. И тогава тези случаи не се отнасят към инфекцията на COVID, но въпреки това са част от нея и са свързани. Така че вероятно това, което ние знаеме като цифри за момента починали от коронавирусна инфекция, със сигурност има и такива, които в по-късен етап ще получат тези осложнения, за съжаление. И затова най-ефективното нещо, което може да правим е да предотвратяваме инфектирането и докато го предотвратяваме, да може да вакцинираме хората, за да се получи колективният имунитет, без да трябва да боледуват. Като съвет към хората, които са се срещнали с вируса, трябва ли да изчакат определено време, преди да навлязат в нормалния си ритъм на живот? Питам ви включително и за спорта. С колегите кардиолози дискутираме този въпрос много интензивно, защото това, което е истински голямото предизвикателство в този пост-ковид период, е ефектите върху сърдечно-съдовата система и ефектите, разбира се, върху белия дроб. Върху белия дроб те са малко по-трайни и могат по-лесно да бъдат оценени. Върху сърдечно-съдовата система с аритмии и с сърдечна слабост и така нататък са малко по-продължителни. И затова е много важно да проследяваме тези пациенти поне за около 2 до 3 месеца след преболедуване. И затова вече виждам доста колеги се ориентират към това да се организира проследяването на такива хора в малко по-продължителен период и рехабилитацията на тези, които имат намалени функционални възможности. В минутката две до финала на нашия разговор да ви попитам и за грипа, който тази година все още можем да кажем, че няма. Има ли всъщност грипа от България? Ами систематично не установяваме такива. Част от тестовете, които правиме, са тестове, които са едновременно за грип и за коронавирус и виждаме, че тези, които са за грипа, все още не се позитивират. Това означава ли, че все още не можем и да кажем как ще си взаимодействат двата вируса? Включително и за това, които хората успяха да се вакцинират за грипа, как в момента това влияе? Ами, аз винаги съм бил на позицията, че при тези противоепидемични мерки, които предприемаме към коронавируса, вероятността да имаме грипна вълна е много малка. И затова аз нямам особени притеснения, че ще има грипна вълна, която да предизвика някакви, кой знае какви клинични осложнения. Така че аз съм относително спокоен за грипа, но винаги може да бъда изненадан, разбира се. Дано да не бъдете неприятно изненадани, затова е важно за всички нас и наистина дано пък поне тази година грипа да ни пощади и да няма такава епидемия поне в близките месеци, докато се справим с COVID-19. Благодаря ви за този разговор в нашето предаване. Сега към нещо, което също се
следим и в новините по света и у нас, именно българската следа в историческия процес срещу най-мощната мафиотска организация в Италия, Ндрангетата, по време на масовите арести в края на 2019 година, свързани с клана Банавота, беше задържана и българка, заподозряна като подставено лице на фамилията. Екипът не успя да открие сънародничката ни в Чирпан. Каква е нейната версия и ще се върне ли отново в Италия? Репортаж на Тихомир Игнатов и Десислава Петкова. В края на 2019 италианските власти арестуват Живка Танева, която работи като барманка в грачето Сан Онофрио. Смята, че е била поставено лице на търговска дейност, свързана с Никола Бонавота, а целта била пране на пари. Разследващите твърдят, че Никола е ключова фигура на фамилията, представляваща калабрийската мафия в грачето. В списъка на подсъдимите при предварителния процес, проведен през септември, името на Живка е под номер 138. Намираме я пред родния и дом в Чирпан. Разказва, че днес се е прибрала от Италия, където живее отдавна. Има заведение на вашето име? Не. Лъжа е. Никола познавате ли? Е, много ясно. Как да не го познавам? Той от Санта Нофро. Където работя там. Никакво отношение нямам с него. Здравей, здрасти, и това е. Знаехте ли с какво се занимава той? Аз ли? Да. Не. Не знам нищо. Той се беше преди години е бил него в бара. Как съм работила за него? Въобще други бяха шефовите. По думите е станало объркване. Обвиненията към нея са свалени и може да пътува свободно. Казва, че пак ще се върне в Италия и ще продължи да работи като барманка. А в момента всичко си е точно. Имате дела, половина всички са пуснати. Всички, които бяхме разтовани, напуснаха, това е. Колко време бяхте разтовани? А, малко бе, 10 дена, нещо такова, докато се размине делото, докато ми беше моето име, защото бяхме много хора. И какво ви казаха, като ви разтовани? Нищо, даже един въпрос не ми задавах. Просто аз се доказах, документите, всичко приключи. Подсъдимите по делото са 335 лица, начело с Луиджи Манкуза, известен като Чичото. Част от обвиненията са за убийства, пране на пари, рекет и трафик на отпадъци. След години на разследване, планини от доказателства и стотици за подозрени. Делото срещу калабрийската мафия вече е в съда. В процеса ще участват над 600 адвокати. Според италианските магистрати, битката в съдебната зала ще бъде решаваща във войната срещу мафията. Италианският прокурор Никола Гратери е твърдо решен да спечели битката, въпреки че според Ана Сержи, изследовател на мафията в Италия, подобна организация не би могла да се пречупи лесно. Този процес не е краят на Ндрангета. Той е само срещу няколко клана. Тази организация се състои от 160 клана. Това не са най-важните хора, това е само една провинция. Най-сериозният проблем на съвременна Италия е връзката между мафията и политиката. Политическият елит остава под влиянието на Ндрангета. Мафията прави всичко възможно, за да отправя неустоими предложения на политиците в замяна на услуги от тяхна страна. Това, че някой влиза в затвора, нали, не променя контрола върху организацията. Едно от другите големи усилия на Италия е да накара бизнеса да не плаща. Ндрангета има доминираща роля при трафика на кокаин. Контролират пристанища в Италия. Имат връзки с колумбийските и мексикански картели, производители на кокаина. Имат и добри партньори сред албанските престъпни групи, които участват в разпространението на дрогата. В калабрийската мафия може да се влезе само по два начина – чрез родствена връзка или брак. Криминалната империя е основана на кодове, бункери и скривалища. Железни правила и стена от мълчание – това е най-голямото оръжие на тайното общество от престъпници, движещи се като сянка. Много е различно да си член в Калабрия от това да си член в друг регион. Клановете са различни, определящо е и каква роля заемаш. Това е много сложна организация и няма един клан, който да владее над останалите. Не мисля, че има замесени българи на високо ниво. Има няколко случая, при които е установена съвместна работа с криминални групи от Грузия, Русия и Западните Балкани. Тяхна роля обикновено е да помагат, когато има нужда от събиране на дългове и използване на насилие. Разбити фабрики за контрабандни цигари у нас показват, макар и косвено, връзка между България и Южна Италия. Наши изследвания, в които участваха италиански, румънски и гръцки партньори, показаха, че в Италия има много интересно сходство на определени контрабандни марки, които се произвеждат в български фабрики, които ги виждаме в Италия.
Тоест в Калабрия. И по-точно интересното беше там, че тези марки се оказаха доста привилегировани, т.е. полицията не ги залавяше. Очаква се процесът в Италия да продължи не по-малко от 2 години. И отново отваряме темата за Съединените американски щати и всичко, което ще се случи днес там. За това ще говорим в следващите минути в нашето предаване. Но първо едно обобщение, защото наистина днес 46-я президент на САЩ ще встъпи в длъжност. На церемония пред Капитолия във Вашингтон демократът Джо Байден ще стане най-възрастният стопанин на Белия дом, а Камала Харис, първата чернокожа жена, вице-президент. Същевременно Доналд Тръмп ще напусне Вашингтон и ще се отправи към Флорида. Какви послания отправиха новия президент и предшественика му за равносметката и очакванията? Вижте в репортажа от Вашингтон на Цветелина Йорданова и Владимир Богдански. В очакване на новото начало за страната. Денят завършва в обикновен квартал на Вашингтон, а хората следят събитията по телевизията или на телефоните си, и чака да чуят думите на идващия и на отиващия си президент. Камбаните на църквите в цялата страна напомнят за жертвите на COVID-19 и болката на близките им. Преди да поеме властта, Джо Байден отдава почит на починалите през последните месеци 400 000 американци. За да се излекуваме, трябва да помним. Понякога е трудно да си спомним, но така лекуваме. Важно е да го направим като нация. Затова днес сме тук. В същото време във Вашингтон продължават да пристигат военни от мобилизираните общо 25 000 души от Националната гвардия. Заедно с Secret Service, полицията на Вашингтон, Капитолийската полиция и други служби провеждат безпрецедентна по мащаби за подобни събития операция за гарантиране на сигурността. Президентът Доналд Тръмп си тръгва от Белия дом след 4 години на поста, без да се срещне очи в очи със своя наследник, но с добри пожелания. Тази седмица встъпва в длъжност ново правителство и ние се молим то да успее да запази Америка сигурна и благоденстваща. Какво си отива заедно с Доналд Тръмп от Белия дом, от Вашингтон и от американската политика? Ще се отидат много илюзии. Една от тях е, че можем да построим стени. И тези стени да разделят света в 21 век, да пазят интересите ни. Второто е, че се отиде илюзията за това, че популизма ще направи нещо добро за света. Популизма това е една неосъществима реалност, която съществува в нашите желания и мечти. Този популизъм трябва да се отиде не само тук, но и на много други места, които бяха вдъхновени от Доналд Тръмп. А какво идва с новия президент и какво ще е посланието му към нацията днес? Очаквам днес президентът Байден да говори за единство, за изцеление, за затварянето на главата от американската история, написана през последните 4 години. Ще очертая част от своя дневен ред, като възстановяването от пандемията от коронавирус по отношение на здравето и икономиката. Когато Джо Байден се бореше за президент, всичко, което казваше, беше да се върнем към времената на Барак Обама. Платформата му беше изградена на това. Ще продължа това, което той остави, ще заложа на същите хора. Във външната политика той ще се опита да преобърне част от направеното от Тръмп и да възстанови стратегията на Обама. С Доналд Тръмп също ще се отиде, ако щете, и това, че Америка не може да бъде просто на първо место и да игнорира целия свят. Света се нуждае от Америка, от нейното лидерство. Надвисналите кризи изискват действия и решителност от новия президент от първия му ден. Затова американците и светът ще гледат към Вашингтон. Церемонията ще е под мотото Обединена Америка и според екипа на Джо Байден ще символизира тръгването на страната по нов път, пътя на обединението и изцелението. Джо Байден става президент в момента, в който произнесе и последната дума от клетвата, а тя е, че се заклева да изпълнява вярно задълженията си на президент на Съединените щати и да брани с всичките си сили конституцията на страната. Традицията на тези церемонии води началото си от клетвата на първия американски президент Джордж Вашингтон през 1789 година в Нью-Йорк.
такава е картината в Съединените американски щати, която ни предадоха и нашите специални пратеници. Сега продължаваме с анализа в нашето студио, заедно с професор Ана Кръстева, политолог, и журналиста Огнян Даскарев. Добро утро, здравейте. Здравейте. Добро ще е днешното утро. Благодаря за поканата. Радвам се, че сте тук, защото е важно да маркираме наистина онова, което очаква Съединените американски щати, а може кажем и света, защото това не е случайна държава от тук нататък. Прекалени ли са според вас очакванията за някакво ново начало, за нещо, което драстично ще се промени от днес на сетне? Исторически ден е днес. Демокрацията се завръща към себе си в лоното на демокрацията. Популистите, автократите по света загубиха основната си опора, загубиха аргумента си, че те са новата вълна в политиката, обстановката в Вашингтон и в всички столици на щатите. Това огромно военно присъствие показва, че демокрацията е една непрестанна битка. Ситуацията напомня като Линкълн, гражданската война и Рузвелт, голямата депресия. Но тази днешния ден показва, че колко устойчива е демокрацията, новите и новите шансове, новите хоризонти, които тя открива. И вашите коментатори започнаха с новата ключова дума – обединение. Как да се съедини този разделен американски народ? Най-талантливите, бих казала, автори на речи са търсили последните седмици дните, с които да предадат това послание. Виждаме прехода от президентство аз президентство, аз президента към президентството като служене. Президентството и властта, управлението като в служба на другите. Камела Харес тези дни казва, ние сме наети за да свършим работата, която са ни възложили. Не президентството като инструмента за егото, а какво мога да направя за другите. И отвъд политиките, които днес ще започнат, само да кажем, започва се с мощно символно послание за единство, с два примера. Единият е трагичният пример, тези 400 хиляди загинали, паметта към тях, звъна на църквите. От друга страна, тези 200 хиляди, които липсват от церемонията по същите причини, са заменени с какво? С една прекрасна инсталация от 200 хиляди флага. Защото загиналите и тези са от всички републиканци, демократи независими. Така че тези символи на единство трябва да почнат да лекуват този народ. Демокрация винаги около това върви. Трудно ще бъде обединена Америка. Изключително трудно, поради простата причина, че 74 милиона американци гласуваха за Тръмп, а това е точно общо взето половината Америка, която вярва в едно нещо, че изборите не бяха честни и почтени. Въпреки загубените дела на кампанията на Тръмп, това чувство, това много тежко, изключително тежко подозрение остава в половината Америка, което ще попречи на обединението. Това е едно. Номер две. Какво обединение, сега мога да се говори, с 27 000 тежко въоръжени войници в столицата на Съединените щати? От кого се пазят? Сега аз разбирам причината. Това, което се случи преди точно две седмици, беше позорно. Позорно. Петима души бяха убити в парламента на Америка и това е позор. Но 27 000 въоръжени войници, тежко въоръжени, от кого те пазят столицата? Какво е негласното внушение? Има сигнали за протести, за размирици, не е ли нужно да има такива? Да, да, разбира се, но какво е негласното внушение на американската левица и нейните медии, които вече взеха властта? А то е следното. Ние ще ви пазим от вътрешния терор. Кой е вътрешния терор? Еми те внушават негласно, че това са тези 74 милиона американци, които гласуваха за Тръмп. Те внушават, че тези хора искат да се разделя още повече Америка. Това е номер две, което ще попречи на обединението. Номер три. Позорното второ импичване на Тръмп. Без никакви доказателства, без съд. Значи това ми напомняше сталинистските процеси,
през 30-те години второто импичване на Тръмп. Това беше позор. Казвам го съвсем открито. Той не трябва ли да бъде подведен под отговорност като президент, който все пак, да кажем, че не потуши едно напрежение тогава, когато трябваше? Основното обвинение е, че той е призовавал към бунт. Няма доказателства. Затова в документа, който левицата представи... Еми, трябва да има доказателства, то няма. Той имаше реч и описания. Да, в тази реч обаче той каза мирно и патриотично. Да идем към Капитолия. След това отиде в Твитър и пусна, докато не го спряха, разбира се, там профила, и пусна два твита през 10 минути, които призова, моля ви, бъдете мирни, уважавайте нашата полиция на Капитолия и прочее. Това е номер 2, което ще пречи на обвинението. Номер 3... изтриването на профила на Тръмп в Твитър, това още повече разделя нацията. Второто ми импичване още повече разделя нацията. Но то така или иначе, мислите ли, че той ще бъде подведен под отговорност или това е някакъв морален акт, така или иначе? Е, как той, той не напуска властта? Той е политически акт. Нека да цитираме лидера на републиканското мнозинство, който днес още се събужда като лидер на мнозинството на републиканците в Сената. Ще завърши деня като лидер на малцинството, защото вече няма да имат. Мич МакКонел, който казва лидер на републиканците в Сената. Още веднъж повтарям кой казва тези думи, а те са президента Тръмп призова за бум. Не американската левица или не само... Той не е казал точно. Той каза, че... Цитирам абсолютно точно, нали можете да направите справка всички медии. Охрани бунта, по-точно. Фивал каза, да. Така че това е едно общо споделено, да не говорим, нали, множеството свидетелства. Последното, което чето беше на човек, занимаващ се дама с недвижими имоти, което е взела частен джет, за да отиде на протеста, защото казва, нашия президент ни призова да отидем там, да бъдем мобилизирани, да следваме. Това ли края на Доналд Тръмп като политик, според вас? Така, иска ми се в днешния ден малко да отворим хоризонти, защото това, което направи Тръмп, беше точно да се гледа на опонентите като на врагове. Докато Байдън казва, нашите опоненти са американски граждани като ние. Той връща разбирането за плурализма. Всяка демокрация се крепи на плурализъм. Съвсем да, но и Тръмп казва, нормално... нека направим Америка отново велика. Успя ли? Той има редица постижения, нали, в никакъв случай не можем да ги подценяваме. Америка е велика сила, нали, сред няколкото неща, нали, които бих открила. Тук смятам, че има по-големи защитници, но просто като обективен анализатор. В Близкия изток имаше политики, тази по-твърда политика спрямо Китай. Това са насоки на външната политика, които и администрацията на Байдън ще спазва във вътрешен план. Имаше икономически бум преди пандемията. И сега какво наблюдаваме? Или ще наблюдаваме? Коренно противоположна политика. Да, коренно противоположна политика. Байдън вече заяви своите приоритети. Той в ден първи или ден втори ще направи следното нещо. Ще поиска 1,9 трилиона долара от Конгреса за помощ против самата пандемия, което е оправдано. Аз не казвам, че не е оправдано, но това означава, защото икономиката е в лошо състояние, несъмнено. Но това означава да пуснат печатницата за долари, както Обама я беше пуснала за неговите 8 години, а това не е добра идея. Второ, това, което каза Байдън, е, че ще спре петролопровода Keystone Pipeline, което го отвори Тръмп. Благодарение на това, че Тръмп отвори Keystone Pipeline и Dakota Pipeline, Съединените щати станаха първи производител на петрол в света, далеч преди другите двама, Саудитска Арабия и Русия. Това също не е добра идея. Байдън, значи тук е въпрос на принципи. Байдън е, бидейки изключително ляв политик, той е и зелен. Той подкрепя зелените, които го натискат да спре Keystone Pipeline. Другото, което е, Байдън ще отвори, направо ще отвори южната граница на Съединените щати, защото вече каза, че ще даде амнистия на 11 милиона незаконни имигранти. А това означава 11 милиона избиратели за американската левица и нейните медии. Това ли са първите дни на президента, новия президент? Така ли ги виждате?
Ден първи ще започне с много силни заявки за коригиране на някои от най-крайните политики на Тръмп. Америка, Съединените американски щати ще се върнат в Парижкото споразумение отвъд огромните кризи на пандемията, отвъд тежката икономическа криза, дългосрочната криза е климатичната и това стратегическо мислене е заложено в програмата на Байдън, така че ден първи ще бъде подписано. Нека да кажем, Байдън има амбициите на страшно много закони да минат в първите 100 дни. Нека да припомним само, че Обама в първите 100 дни успя да прокара 29 закона, така че тази изключително продължаване активна... Продължаване политиката на Обама, за това се говори все повече. По-сложна е политиката, няма да имаме връщане назад, ще има континуитет в някои сфери и в други сфери, колкото и може би парадоксално да звучи, ще има продължение на някои от политиките на Тръмп, най-вече спрямо Китай. Китай е напълно ясно, че който и да спечели, ще има една твърда позиция на Америка. Другото, което нали, като външнополитическа заявка още веднага със стъпването в длъжност и на новия държавен секретар, това е сближаване на отношенията с Европейския съюз, с НАТО. Ето за това ми се иска това да ви попитам да поговорим. Традиционните партньори. Защото маркирахме Китай, Русия, но тези Иран, битки, Иран, Иран, тези битки много често, как да кажа, се водят на полето на, на Европа. Така или иначе, Европа е в контекста на много от и търговските взаимоотношения и прочие. Как виждате нашия континент в тези взаимоотношения с президент Джо Байдън? Байдън беше кандидат на Европейския съюз, на Китай, на Иран и най-вероятно и на Русия. Затова Европейския съюз сега се радва. По-скоро Западна Европа, бих казал, не толкова източна. Да, това ще бъде по-добре за Европейския съюз, определено. Защото Байдън е по-международно настроен. Той е за международните договори, многостранните споразумения. Разбира се, той няма да води такава твърда проамериканска търговска политика спрямо Европейския съюз. А ще бъде по-отворен. По принцип, Западна Европа винаги обичат... Там много са популярни самите леви американски президенти, защото те са по-отстъпчиви. Те не поставят толкова ясно Америка на първо място, както това направи Тръмп. А Тръмп е всъщност след Рейган най-патриотично настроения американски президент. Така че предвид на това, че Европейския съюз ще бъде по-добре при Байдън, и ние ще бъдем по-добре при Байдън. Но веднага искам... Това е определено, аз съм убеден в това. Но България... Но искам веднага да подчертая, преди 2019 година премиера Борисов беше на официално посещение в Съединените щати, беше приет в Белия дом и постигна много добри договорености с президента Тръмп. Това, което искам да кажа, е, че България трябва да работи с всеки американски президент. Да. За всеки. Това от полза за страната. Чухме и от нашия послани, какво за предстои за страната ни тази година. България със сигурност работи и ще работи добре с всеки американски президент. Няколко уточнения, които са изключително важни. Кой е предпочитания президент на Русия? Отговорът е ясен и категоричен. Това е Тръмп. И от страна на Тръмп и тези дни така представители на разузнаването си спомняха този забележителен исторически миг, когато при среща с Тръмп, при среща с Путин, Тръмп застава на страната на Путин спрямо на месата на Русия в изборите, а не на страната на собствените си разузнавателни служби. И по отношение характеристиката на Байдън, разбира се, политиките ще покажат, но той беше избран от самата Демократична партия и той беше избран от американския народ в избори с рекордна активност и с рекорден брой гласове, най-високия гласове, с който е избиран американски президент. Не защото е крайно ляв, а защото е центрист. Политиките му ще го покажат. По отношение на имиграцията също беше споменато. Има една категория в щатите, наричат ги така наречените мечтатели. Това са мигранти, които днес все още са нерегулярни, нямат документи, защото те са дошли със своите родители, когато са били деца. И идеята е, те са абсолютно интегрирани в... Това 800 000 от тези 11 милиона.
Значи, ние с 800 хиляди са мечтатели. Тъй като трябва да вървим към финал на нашия разговор и наистина ви моля за едно изречение от двама ви за нещо, което ще се случи днес. Да се върнем към началото на нашия разговор. Наистина ще чуем силни послания от новия президент Джо Байден. Дано да чуем. Само няколко думи. Тръмп не е предпочитаният президент за Русия. Категорично не. Защото увеличи с 140 милиарда долара бюджета на НАТО. Това едва ли е добре за Русия и стана и измести Русия като производител на петрол, нали? И много други. Това, което ще чуем днес, е пак призиви за единство. Тоест няма да е нещо, кой знае какво ново. Но основното, което трябва, аз го правя това от сърце, трябва да пожелаем успех на вече президента Байден, поради простата причина, че ако той се провали, ще се провали Америка. А това едва ли е добре за света? Последно изречение от вас. Голям ден. Влиза се в новия хоризонт, където три са големите битки, три огромни кризи. Пандемията, икономическата криза и климатичната. Ясна програма, че трябва да се върви паралелно в борбата с всички тези кризи, с конкретни политически инструменти. От това ще спечелят американските граждани, ще спечели глобалното лидерство. Добре. И ще спечели ние видим. Като европейски ще граждани. Ще имаме повод да коментираме и друг път в нашето предаване. Със сигурност благодаря ви сега за този анализ. Само да кажа на нашите зрители, че тази вечер БНТ 1 ще излучи специален филм в рубриката В кадър от 21 часа и 30 минути. Битката за душата на Америка е филмът, който ще ви разкаже как последната турбулентна година промени Съединените американски щати. Филмът обобщава картината на най-необичайните избори в новата история на Америка, проведени на фона и на пандемията. Избори, белязани от рекордно предварително гласуване, довело до безпрецедентно дълго броене на гласовете и очакване на резултата от изборите, знаете. Как 46-тия президент Джо Байден ще изведе Америка от пандемията, икономическия застой и расовото разделение, какво ще бъде бъдещето на Доналд Тръмп, са въпросите, чиито отговори търси филмът. Битката за душата на Америка разказва чрез героите си разделението на Америка, на привърженици на демократите, републиканците, на фенове и противници на Тръмп, изповядващи различни ценности и представи за страната си и управлението. Автори на филма са Цветелина Йорданова и Александър Марков, оператори са Атанас Атанасов и Владимир Богдански, режисьор на лентата е Мария Христова, а монтажа е на Цветослав Юруков. Не го пропускайте от 21 часа и 30 минути. Сега обаче продължаваме с нещо от нашата страна и един проблем, който имат в Шумен. Там е повишена мътността на водата, установи здравната инспекция и препоръча да не се ползва за пиене. При силни валежи от дъжд и сняг това се случва, но още за проблема ще разберем сега с прякото включване на нашата колежка. Здравка, здравей! Здравейте! Покрай радостта от обилните валежи през последните дни и броенето на всеки литър вода, който се влива в изовир Тича, който е основен водоизточник за Шумен, Велики Преслав, Търговище и няколко села, се появи проблем с качеството на водата. Това обаче е позната тема за хората от региона, защото при такава ситуация винаги се получава замътняване, тъй като язовирът няма пречиствателна станция. Намираме се в лабораторията на регионалната здравна инспекция, където се извършват изследванията на водата. И сега ще попитам доктор Костова, какво показват вашите изследвания. На 18 януари при направените изследвания в лабораторията на РЗИ Шумен беше установено завишаване на стойностите на показател мътност. Бяха взети проби в рамките на дени и от допълнителни пунктове, които са представителни за зона на водоснабдяване язовир Тича. Те също потвърдиха повишаването на мътността на водата. От 19 януари вече имаме резултатите от микробиологичните анализи, които съответстват на нормативните изисквания. По останалите физико-химични и органолептични показатели водата също отговаря на здравните изисквания. Вие казахте, че ще продължите изследванията, може би всеки ден, но понеже много хора си пълнят вода от местни водоизточници, проверявате ли ги тях, защото те в момента са алтернатива като минералната вода от магазините? Да. Ами вчера на 19 януари бяха взети проби от местните водоизточници в град Шумен и в град Велики Преслав.
а също и една проба сме взели от централното водоснабдяване на град Велики Преслав, който също получава вода за питейно-битови цели от язовиртича. И когато получим резултатите и от физико-химичните, и от микробиологичните показатели, ще бъдат предоставени на сайта на РЗИ. Не разбрах, всеки ден ли ще изследвате водата? В зона на водоснабдяване язовир Тича, да. Завишение контрола от страна на регионална здравна инспекция. Ежедневно ще се изследва водата по показатели остатъчен хлор, микробиологични показатели, мътност и някои други физико-химични показатели. При тази ситуация, възможно ли е с преваряване водата да придобие питейни качества? Преваряването на водата не повлиява върху показател мътност. Това мога да кажа, да. Вие препоръчахте регионалната инспекция, имам предвид, да не се пие от тази вода, дори да не се ползва за готвене. Може ли да предизвика тя някакви заболявания? Показател мътност е органолептичен показател и по него потребителите преценяват качествата на водата. Това е субективна преценка, но най-често се изгражда едно негативно отношение поради мътността на водата към ползването на вода от крана на потребителя. Показател мътност няма пряко здравно значение, но той е индикаторен показател и показва потенциална възможност за повишаване на микробиологичното замърсяване. Което след няколко години ще бъде решен този проблем, защото в момента се изгражда дългоочакваната пречиствателна станция на язовир Тича. Благодаря ти, Здравка Русева, за качеството на водата в Шуменско. И към още един проблем сега. Тонове земна маса затрупаха улица в Гоце Делчевското село Тешево. Надежда Цинцерска обаче сега с още информация за това. Здравей, Надежда! Добро утро! Ние се намираме в село Тешево, където миналия вторник голямо свлачище се активира и причини големи щети. За щастие няма пострадали хора, но щетите, както казах, са сериозни. Сами може да видите докъде на къщата е стигнала кълта, дворовете на хората са потрупани, както и в някои от къщите е влезнало дори вътре. Свлачището е тръгнало от тази посока, като с него са се откъснали големи скали, които за щастие не са се ударили в къщите. Но какво точно се случи тук? Сега ще ни разкажат хората, които се събраха. Господин Пирнарев, какво се случи на 12 януари? Ами, обадиха ми се, че паднало свлачище, че има, нали, да дойда да видя, и като дойдах, видях, че много кал, пострадала ми е къщата. Какви са щетите по вашата къща? Ами сега врати смачкани, плочки има чупени, тук ще се види как е, нали, вътре кълта. Ние вече изчистихме, нали, някои работи, но просто има щети, но слава на Бога, с том няма, нали, жертви. Това е най-важното, че сме живи и здрави, ще се оправи всичко, нали, не е проблем, но просто имащи. Тя съм най-пострадалия. Вие бяхте ли си от дома, когато се случи не, това нещо? Не бях тук. За късмет не бяхме тук. На друго място живее. И да, благодаря ви. Тук е и кметът на селото, господин Крушовски. Вие дойдохте веднага след като хората ви се обадиха. Какво предприехте, за да оправите щетите и все още ли работите? Добро утро на вас и на БНТ-1 и благодаря ви, че сте дошли тук да отразите проблемите на хората. Надявам се, че след дълго време, като се преборим с тези проблеми, ще дойдете да отразим вече свършената работа. Еми, сутринта в вторник, след една седмица проливни дъждове,
хората ви се обадиха, бела, тук голям проблем, дойде тук, къщите затрупани, хората вътре. Всъщност багера чисти, продължава да чисти, а сега поради това, че е замръзнало. Хората ги евакуирахме. Два вечера спаха в черковния хотел там. Страхна беше да ни се получи още, има напукано отгоре още складите. Вие сте също един от пострадалите, които всъщност сте евакуирани. Ние спахме, благодарение на кмета, спахме в черковния хотел. Два вечера спахме, понеже тук се оплашиме вече от голямото дърво и там е нацапена таковато. Земята да не се събори. Сега вече прибрахте ли се вкъщи? Прибрахме се сега на тук. Сега да видим, каква организация искам да създаде, да се махне това дърво отгоре. Оти, да не се случи всъщност още веднъж това нещо и да не пострадате. Оти сега, оти напукано дървото надолу и жиците ще паднат, понеже енергото каза, че нямат такава техника да го махнат. Да. Вие също сте един от пострадалите? Не сме точно пострадали, ние сме малко по-нагоре живееме, но минаваме много често, има малки деца с леки коли, минаваме сега, изобщо не може да миниме, с много багаж се качваме, децата ходят сами по село, сега ма страх да ги пусна, как да го пратя детето до магазина, като може да свлачещето да потрупа някой, много опасно. Също вие искате да се предприемат мерки, да, и да това нещо да се укрепи. Благодаря ви много. Надяваме се да започне тук някакви укрепителни дейности, за да се реши проблемът на хората и да не се повтаря такова нещо. Благодаря ти, да, надяваме се това да се случи. Още повече, че видяхме и какви щети имат хората, дано да получат и помощ, да ги възстановят по-бързо. А какво са ви приготвили Стефан и Мария? 100% будни и сега бързо към тях. Здравейте. Здравейте. Ами какво се случва? Безпрецедентен цирк около предаването на властта в Съединените щати. Ще си говорим тук на живо с журналистите Биляна Бонева и Милен Атанасов. Спомням също история. Така ще имаме и за академик Хачо Бълджиев, космополитният Иван Владимиров. НАФ ще бъде при нас, който разказва вегаски истории за мистици и простаци. И разбира се, нашата традиционна рубрика за добра форма, Мария, с нашия персонален инструктор Иван Христов. Няма да издаваме повече. Това е горе-долу планираната програма при нас до 11. Има и още. Повече ще видят нашите зрители след новините в 9 с Румен Йопчев. Хубав ден до утре, точно в 6.